меми и наночастици, макар нанотехнологията да е все още в бебешката си възраст, тя вече създаде процъфтяваща индустрия, свързана с химическите покрития. Чрез полагане на дебели, само една молекула покрития върху някакъв продукт, можем да променим свойствата му, да го направим по-неподатлив на ръжда или да променим оптичните му характеристики. Едно от търговските приложения на технологията днес е създаването на тъкани, които не се цапат, усъвършенствани компютърни екрани, по-здрави металорежещи инструменти и покрития, които не се драскат. През следващите години ще се появяват все повече и повече стоки с микропокрития, които ще подобряват качествата им. Но като цяло нанотехнологията е все още съвсем млада наука и постиженията и за сега са незабелязани от средния консуматор. Нанотехнологията определено не е в обхвата на интересите на повечето хора но един аспект на нанотехнологията вече започва да влияе върху живота на всеки и вече се е превърнал в доходоносна индустрия за 40 милиарда долара. – микроелектромеханични машини, които включват всичко – от касети на мастилноструйни принтери до сензори на предпазните възглавници в автомобилите, дисплеи и жироскопи за коли и самолети. Мемите са толкова малки машини, че с лекота могат да се разположат на върха на игла те се правят с помощта на същата технология за гравиране, която се използва в производството на чипове. Вместо да гравират транзистори, инженерите създават механични компоненти и части, които са толкова малки, че ще ни потребва микроскоп, ако искаме да ги видим. Учените разполагат с атомна версия на абака, старото азиатско сметало, което се състои от няколко вертикални метални пръчки с дървени маниста. През 2000-та година, Учените от изследователската лаборатория на IBM в Цюрих изработиха атомна версия на АБАК, като манипулираха отделни атоми със сканиращ микроскоп. Вместо дървените маниста, които да се движат нагоре-надолу по пръчките, атомният АБАК използва бъки-топки, съставени от въглеродни атоми, подредени като футболна топка. Бъки-топките са 5000 пъти по-малки от дебелината на човешки косъм. Учените от Корнел дори създадоха атомна китара. Тя има 6 струни, като всяка е дебела само 100 атома. 20 подобни китари, подредени по дължина, могат да се вместят в човешки косъм. Китарата е съвсем истинска, с истински струни, които могат да се дърпат. Честотата им обаче е твърде висока, за да могат да бъдат чути от човешко ухо. Най-разпространеното практично приложение на тази технология е за спасителните въздушни възглавници, които съдържат миниатюрни скоростомери, способни да доловят внезапното спиране на автомобила. Мем скоростомерът се състои от микроскопично топче, закрепено за пружина или лост. Когато набиете спирачки, внезапното намаляване на скоростта разтърсва топчето и движението му създава слаб електрически заряд, който предизвиква химическа експлозия освобождаваща големи количества азот в рамките на едно върху 25 от секундата. Тази технология вече е спасила живота на хиляди хора. Близко бъдеще, до 2030 година, наномашини в телата ни. Но в близкото бъдеще трябва да очакваме най-различни наноустройства, които могат да революционизират медицината. Един ден, може би ще имаме наномашини, които ще пътуват по кръвоносните ни съдове във филма «Фантастично пътешествие» екип учени и корабът им биват смалени до размерите на кръвно телце и тръгват на пътешествие из кръвоносната система и мозъка на пациент, като по пътя се сблъскват с какви ли не ужасни заплахи. Една от целите на нанотехнологията е да създаде молекулярни ловци-убийци, които да откриват ракови клетки и да ги унищожават чисто, оставяйки нормалните клетки непокътнати научната фантастика отдавна мечтае за подобни търси и унищожи устройства в кръвта, които са винаги на штрек. Критиците обаче смятаха, че това е невъзможно, че е само мечта на фантасти. Част от тази мечта днес се превръща в реалност. През 1992 година. Джером Шентак от университета в Бъфало изобрети споменатото по-горе умно хапче, миниатюрен инструмент с размерите на таблетка, който се поглъща, и може да се проследи електронно. То може да доставя лекарства на определени места. Създадени са умни хапчета с камери, които снимат вътрешностите, докато минават през стомаха и червата. Те могат да се управляват с помощта на магнити. По този начин умното хапче може да търси тумори и полипи. В бъдеще ще е възможно с тях на помощ да се извършват микрохирургически операции, премахващи всякакви аномалии и правещи биопсия отвътре, без да се налага да се реже или пробожда кожата. Много по-малко устройство е наночастицата, молекула, която може да достави противоракови лекарства до точно определено място и така да революционизира борбата с рака. Тези наночастици могат да се сравнят с молекулярна умна бомба, проектирана да улучва конкретна цел с химическия си товар, като по този начин наимоверно намалява косвените поражения. Докато тъпата бомба Улучва всичко, в това число и здравите клетки, тези умни бомби подбират целите си и се насочват единствено към раковите клетки. Всеки, който се е сблъсквал с ужасните странични ефекти на химиотерапията, ще разбере огромния потенциал на наночастиците за намаляване на човешкото страдание. Химиотерапията действа, като залива цялото тяло с смъртоносни отрови и убива раковите клетки малко по-ефективно от обикновените. Затова косвените поражения от нея са големи тези странични ефекти, включващи гадене, косопат, отпадналост и така нататък, са толкова жестоки, че някои болни от рак предпочитат да умрат, отколкото да се подложат на подобно мъчение. Наночастиците могат да променят всичко това. Лекарствата се поставят в молекула с формата на капсула. След това наночастицата се пуска да циркулира в кръвоносната система, докато не попадне на конкретното място, където да освободи лекарството. Ключовата характеристика на наночастиците е размерът им. Те могат да циркулират свободно в кръвта и да се блъскат в кръвните телца. Наночастиците са молекули с размери от 10 до 100 нанометра, така че са твърде големи, за да проникнат в кръвната клетка, чието пори са твърде малки. Затова наночастиците просто отскачат от нормалните кръвни телца. Раковите клетки обаче са различни. Техните стени са покрити с големи неравномерни пори. Наночастиците могат да влязат в раковата клетка и да доставят лекарството, като оставят здравата тъкан непокътната. Така на докторите няма да им е нужна сложна насочваща система, която да води частиците до целта им. Те естествено ще се натрупват в определени видове тумори. За разлика от химиотерапията, красотата на този метод е в това, че не изисква сложни и опасни похвати, които могат да имат сериозни странични ефекти. Тези наночастици са просто с подходящите размери твърде големи, за да атакуват нормалните клетки, и достатъчно малки, за да проникнат в раковите. Друг пример е наночастицата, създадена от учените в Кеймбридж, Масачузетс. Те използват наночастици, изградени от полилактична киселина и кополилактична глюкозна киселина, които могат да задържат лекарствата вътре в молекулярната си решетка. Това е зарядът на наночастицата. Насочващата система са пептиди, които покриват частицата и се свързват с конкретни клетки мишени. Особено привлекателен в случая е фактът, че тези наночастици се образуват сами, без сложни фабрики и химични заводи. Различните химикали се смесват бавно, в определена последователност и при строго контролирани условия, при което частиците се сглобяват сами. Тъй като за получаването им не са нужни множество сложни химични стъпки, Частиците се произвеждат много лесно и можем да ги произвеждаме с килограми, което не е постигал никой друг, казва доктор Умит Фарухзад от Медицинското училище на Харвард. Тези наночастици вече са доказали качествата си срещу рака на простатата, на гърдата и на белия дроб при плъхове. С помощта на отсветители може да се покаже как те се натрупват в поразения орган и освобождават товара си по желания начин. Клиничните опити върху хора ще започнат в най-близко бъдеще. Отстрелване на ракови клетки. Наночастиците могат не само да издирват ракови клетки и да доставят химикали, които да ги убиват, но и да ги унищожават на място. Принципът е прост. Тези наночастици могат да абсорбират светлина с определена частота. Така чрез осветяване с лазер, те се нагряват или трептят, унищожавайки раковите клетки около себе си, като разкъсват стените им целта е наночастиците да бъдат разположени достатъчно близо до раковите клетки, където лазерният лъч да ги активира. Няколко научни екипа вече разработват прототипи на това устройство. Учените от Националната лаборатория Аргон и от Чикагския университет създадоха частици от титаниев, диоксид, често срещано вещество, има го и в слънцезащитните продукти. Екипът установил, че може да свърже наночастиците с антитяло, което издирва определени ракови клетки, наречени глиобластома, мултиформе, ГБМ. Така наночастиците пътуват на автостоп към раковите клетки, след което се осветяват в продължение на 5 минути с бяла светлина. Нагряват се и унищожават раковите клетки. Изследванията показват, че по този начин могат да се премахват 80% от тумора. Същите учени са разработили и друг начин за убиване на ракови клетки. Чрез малки магнитни дискове, които могат силно да трептят. След като попаднат в близост до раковите клетки, те могат да бъдат поставени в слабо външно магнитно поле, което да ги накара да затрептят и да разкъсат стената на клетките. При опитите само за 10 минути трептене, били унищожени 90% от тумора. Резултатът не е щастлива случайност. Учените от Калифорнийския университет в Санта. Круз разработиха подобна система на основата на златни наночастици. Те са с размери само 20-70 нанометра и дебелина само няколко атома подредени във формата на сферична обвивка. Учените използваха пептид, за който се знае, че се привлича от клетките на кожния рак. Този пептид се свързва с наночастиците, които така попадат при ракови клетки на мишки чрез осветяване с инфрачервен лазер на ночастиците, унищожават туморните клетки, като ги загряват. Все едно да сложиш раковата клетка в гореща вода и да я свариш. Колкото повече топлина отделят наносферите, толкова по-добре, казва Джин Жан, един от изследователите. В бъдеще нанотехнологията не само ще е в състояние да регистрира ракови колонии години и десетилетия преди да образуват тумор, но и ще можем да използваме наночастици в кръвта си, които да унищожават тези клетки. Основите на тази наука вече са положени. Наноавтомобили в кръвта. Стъпка отвъд, наночастицата е наноавтомобилът устройство, което може да бъде управлявано докато пътува през тялото. Докато наночастицата се пуска да обикаля свободно в кръвоносната система, наноавтомобилите са като дистанционно управлявани машини, които могат да бъдат насочвани и пилотирани. Джеймс Тур и колегите му от университета, Райс, създадоха подобен нано автомобил. Вместо колела той има четири бъки топки, въглеродни атоми, подредени като футболна топка. Една от бъдещите цели на проучването им е да създадат молекулярна машина, способна да движи в кръвта мъничък робот, който да унищожава ракови клетки или да доставя животоспасяващи лекарства на точно определени места в тялото. Един от проблемите на молекулярната кола е в това, че няма двигател под капака. Учените създават все по-сложни и по-сложни микроскопични машини, но изработването на молекулярен източник на енергия е едно от големите препятствия. Майката природа е решила проблема, използвайки молекулата АТВ или аденозин трифосфат. Животът е възможен именно благодарение на енергията на АТВ. Молекулата му захранва всички движения на мускулите енергията на АТВ се съхранява в атомните връзки между атомите и създаването на синтетична альтернатива обаче се оказва трудна работа. Томас Малуки и Осман, сен от Пенсилванския университет, откриха потенциално решение на този проблем. Те създадоха наноавтомобил, който може да изминава по 10 микрона в секунда, което отговаря на скоростта на повечето бактерии. Първоначално учените създали нанопръд с размерите на бактерия, но от злато и платина – Нанопрътът бил поставен в смес от вода и водороден прекис. Това създава в двата края на нанопръта химична реакция, която кара протоните да се движат от единия край на нанопръта до другия. Тъй като протоните се движат против електрическите заряди на водната молекула, това бута нанопръта напред. Така действието на движещите се назад, протони предизвиква противодействие на движещия се нанопрът. Той продължава да се движи напред, докато във водата има водороден прекис. Нанопрътите могат да се задвижат и с помощта на магнетизъм. Учените са вградили в тях никелови дискове, които играят ролята на стрелки на компас. Като движите обикновен магнит в съседство с нанопрътите, можете да ги задвижите в каквато посока пожелаете. Друг начин да се задвижи молекулярна машина е да се използва светлина. Светлината може да разбие молекулите на положителни и отрицателни иони. Те се разсейват в средата с различни скорости което създава електрическо поле. Молекулярните машини се привличат от тези полета. Така машините могат да се задвижват чрез насочване на светлината в определена посока. Демонстрираха ми това, когато посетих лабораторията на Силвен Мартел от Политехническото училище в Монреал, Канада. Неговата идея е да използва къмшичетата на обикновени бактерии, които да задвижват малък чип в кръвта за сега учените не са успели да построят атомен мотор, като този, който се открива в къмшичетата на бактериите. Мартел се запитал, щом нанотехнологията не е в състояние да произведе къмшичетата, защо да не използва къмшичета на живи бактерии. Най-напред той създал компютърен чип, по-малък от точката в края на това изречение. След това отгледал култура от бактерии. Успял да разположи около 80 от тях зад чипа, така че те действали като перка, Бутаща чипа напред. Тъй като бактериите имали магнитни свойства, Мартел можел да използва външни магнити, за да ги насочва в желаната посока. Аз самият имах възможност да насочвам движени от бактерии чипове с натискане на бутон. През микроскопа наблюдавах малкия чип, бутан от няколко бактерии. Когато натисках бутона, магнитът се включваше и чипът тръгваше надясно. Когато го отпусках, чипът спираше. След което започваше да се движи хаотично. Така можех да управлявам чипа с най-обикновено натискане на бутон. Докато го правех, си дадох сметка, че един ден някой доктор може да натиска подобен бутон, но за да насочва нанобот във вените на пациента си. Можем да си представим бъдеще, в което хирургията ще бъде напълно заместена от движещи се в кръвта ни управлявани от магнити молекулярни машини. Те ще стигат до увредения орган и ще доставят лекарства. Или ще извършват операции. Това може да направи рязането напълно ненужно. Възможно е също магнитите да насочат тези наномашини към сърцето, за да отпушват запушени артерии. ДНК чипове, както споменахме в трета глава, в бъдеще ще имаме в дрехите, тялото и банята си мънички сензори, които непрекъснато ще следят здравето ни и ще откриват болести като рак години преди те да са се превърнали в опасност. Ключът към това е ДНК чипът, който обещава лаборатория в чип. Подобно на трикордера от Трек, тези малки сензори ще правят медицински анализи за броени минути. Днес изследванията за рак са продължителен, скъп и трудоемък процес, който често продължава седмици. Това силно ограничава броя на тези изследвания. Компютърните технологии обаче променят всичко това. Учените вече създават устройства, които могат бързо и ефтино да открият рак като търсят определени биомаркери, характерни за раковите клетки. С помощта на същата техника на гравиране, използвана в силициевата долина, може да се създаде чип, в който микроскопични области могат да откриват специфични ДНК последователности или ракови клетки. Техниката на гравиране може да извади типичен ДНК чип с милиони подобни области, подредени на голяма правоъгълна площ. След това през чипа се пуска кръв или други течности и определени ДНК последователности реагират със съответните области. После с помощта на лазерен лъч областите могат да се сканират бързо и да се идентифицират гените. По този начин не е нужно те да се разчитат един по един като преди, а ще се сканират стотици едновременно. През 1997 година компанията Afimetrix пусна първия ДНК-чип – който можеше бързо да анализира 50 000 ДНК последователности. Към 2000 година вече имаше 400 000 ДНК сонди, струващи няколко хиляди долара. Към 2002 година цените паднаха на 200 долара за най-мощните чипове. Цените продължават да падат благодарение на закона на Мур и вече са само няколко долара на чип. Професор Шана Кели от Медицинското училище на университета в Торонто казва, Днес ни е нужна цяла зала с компютри за изследване на клинични проби, и резултатите не се получават бързо. Екипът ни е в състояние да измери биомолекулите на електронен чип с размерите на нокът. Тя също си представя ден, когато цялото необходимо за анализа оборудване ще бъде с големината на смартфон. Тази лаборатория в чип означава, че можем да свием химическата лаборатория на една болница или университет до един единствен чип който да използваме в собствената си баня. Докторите от многопрофилната болница на Масачузетс създадоха свой специален биочип, който е сто пъти по-мощен от всичко друго, предлагано днес на пазара. Обикновено циркулиращите туморни клетки, ЦТК, са по-малко от една на милион в кръвтани, но в крайна сметка ни убиват, ако се разпространят в тялото. Новият биочип на болницата е достатъчно чувствителен, за да засече една туморна клетка на милиард други. В резултат на това, чипът може да установи рак на белия дроб, простатата панкреаса, гърдата и дебелото черво, като анализира само една чаяна лъжичка кръв. Стандартната техника на гравиране от Силициевата долина се използва за изработка на чипове, съдържащи 78 000 микроскопични щифта, всеки с дължина 100 микрона. Под електронен микроскоп те приличат на същинска гора. Всеки щифт е покрит с антитяло за молекулата Ерсам, която се открива в много видове ракови клетки, но отсъства при нормалните. Ерсам е много важна за комуникацията между раковите клетки по време на образуването на тумор. Ако през чипа мине кръв, CTK залепват за щифтовете. При клинични опити чипът успешно е открил раково заболяване при 115 от 116 пациенти. Разпространението на тези лаборатории върху чипове ще се отрази радикално и на цената на диагностицирането. Сега биопсията или химическият анализ струват по няколко стотин долара и отнемат по няколко седмици. В бъдеще подобен анализ ще струва жълти стотинки и ще продължи само няколко минути. Това може да революционизира скоростта и достъпността на диагностицирането. Всеки път, когато мием зъбите си, ще бъдем подробно преглеждани за най-различни болести, сред които и рак. Лирой Хут и колегите му от Вашингтонския университет създадоха чип с ширина около 4 см, който може да открива специфични протеини в една единствена капка кръв. Протеините са градивните частици на живота. Те изграждат всичко мускулите, кожата, косата, хормоните и ензимите ни. Откриването на протеини от заболявания като рак може да доведе до създаването на система за ранно предупреждение. В момента чипът струва само 10 цента и може да идентифицира даден протеин за 10 минути така че е няколко милиона пъти по-ефективен от предишната система. Худ си представя време, когато чипът ще е в състояние моментално да анализира стотици хиляди протеини и ще ни предупреждава за различни заболявания години, преди те да станат сериозни. Въглеродни нанотръби Чудесен пример за силата на нанотехнологията са въглеродните нанотръби. По принцип, въглеродните тръби, съставени от отделни въглеродни атоми, подредени в цилиндър, са по-здрави от стоманата и могат да провеждат електричество, така че е възможно създаването на въглеродни компютри. Макар да са невероятно здрави, проблемът при тях е, че трябва да бъдат в чиста форма, а най-дългата чиста въглеродна нишка е едва няколко сантиметра. Някой ден обаче ще могат да се правят цели компютри от въглеродни нанотръби и други молекулярни структури. Въглеродните нанотръби представляват отделни въглеродни атоми, свързани така, че да образуват тръба. Представете си телена мрежа, при която всяка връзка представлява въглероден атом. Сега навиете мрежата на руло и ще получите геометрията на въглеродната нанотръба. Те се образуват при всяко образуване на обикновените сажди, но учените никога не са си давали сметка, че въглеродните атоми могат да се свързват по такъв забележителен начин почти вълшебните свойства на въглеродните нанотръби, като необичайната им здравина и проводимост, се дължат именно на тази атомна структура. Обикновено, когато анализираме твърда материя като камък или дърво, ние всъщност анализираме огромно построение от множество припокриващи се структури. Лесно е да направят малки фрактури в този съставен материал, което води до разрушаването му. Това означава, че силата на даден материал може да се проследи до несъвършенства в молекулярната му структура. Например, графитът е изграден от чист въглерод, но е изключително мек, защото представлява пластове въглеродни атоми, които се плъзгат един върху друг. Всеки пласт се състои от въглеродни атоми, свързани с три други атома. Диамантите също са от чист въглерод, но са най-здравият минерал в природата поради атомната си структура. В тях атомите също са разположени в матрица но вместо да са подредени на пластове, връзките образуват гъста кристална решетка, която придава феноменалната здравина на диамантите. Въглеродните нанотръби също дължат изумителните си способности на равномерната си атомна структура. Въглеродните нанотръби вече намират своя път към индустрията. Поради това, че провеждат електричество, те могат да се използват за изработката на кабели, пренасящи големи количества електроенергия. Поради здравината си, могат да се използват за създаването на материали, по-издръжливи от кевлар. Но може би най-важното им приложение ще бъде в компютърния бизнес от постсилициевата ера. Въглеродът е един от няколкото кандидати, които вероятно ще заместят силиция като основа на компютърната технология. Бъдещето на световната економика може би зависи именно от този въпрос. Какво ще замести силиция? Постсилициевата ера. Както вече споменахме, законът на Мур, който е една от основите на информационната революция, не може да действа вечно. Бъдещето на световната економика и съдбата на държавите може в крайна сметка да зависят от това коя страна ще разработи подходящ заместник на силиция. Въпросът кога ще рухне законът на Мур, кара цялата световна економика да потръпва от ужас. През 2007 година самият Гордън Мур. Беше попитан дали смята, че пръстеният на него закон ще продължи вечно. Разбира се, че не, отвърна той и добави, че краят му ще настъпи след 10-15 години. Тази груба преценка е в съзвучие с една по-ранна, направена от Пауло Гарфини от Intel, който отговаря за всички външни проучвания на компанията. Тъй като Intel определя темпото на цялата полупроводникова индустрия, думите му бяха подложени на внимателен анализ на годишната конференция на Семикон Уест през 2004 година, той каза Смятаме, че поне през следващите 15 до 20 години ще можем да поддържаме закона на Мур. Сегашната революция на силициевите компютри се движи от един основен факт – способността на ултравиолетовата светлина да гравира все по-малки и по-малки транзистори върху силициева подложка. Днес един чип – Pentium може да има няколко стотин милиона транзистора върху подложка с размерите на нокът, тъй като дължината на ултравиолетовата светлина е до 10 нанометра. Възможно е с тази техника да се гравират компоненти с големина само 30 атома. Но този процес не може да продължи вечно. Рано или късно той ще претърпи крах поради няколко причини. Първо, отделената от мощните чипове топлина в крайна сметка ще ги стопи. Едно наивно решение е подложките просто да се натрупат една върху друга и да се създаде кубичен чип. Това наистина ще увеличи изчислителната мощ, но за сметка на отделянето на още повече топлина. Топлината на тези кубични чипове е толкова голяма, че можете да изпържите яйце върху тях. Проблемът е прост. Кубичният чип няма достатъчно външна повърхност, за да се охлади. По принцип, ако пуснете студена вода или въздух, Охлаждането е по-голямо, ако имате контакт с по-голяма площ от чипа. Но при кубичните чипове тази площ просто не е достатъчна. Например, ако отвоите размерите на кубичен чип, отделената от него топлина се увеличава 8-кратно, тъй като кубът съдържа 8 пъти повече електрически компоненти. Докато повърхностната му площ се увеличава само 4 пъти. Това означава, че колкото пъти увеличавате кубичен чип, толкова пъти намалява охлаждащият ефект. Така че кубичните чипове могат да осигурят частично временно решение на проблема. Някои предлагат просто да сменим ултравиолетовата светлина с рентгенови лъчи, които имат по-малка дължина на вълната. По принцип това би могло да свърши работа, тъй като дължината на вълната на тези лъчи е стократно по-къса от дължината на ултравиолетовата светлина. Това обаче също си има цена ако преминем от ултравиолетови към рентгенови лъчи, ще увеличим стократно и енергията на лъча. Това означава, че гравирането може да унищожи подложката. Рентгеновата литография трябва да бъде много прецизно контролирана, в противен случай ще унищожи чипа, така че тя е само краткосрочно решение. Рентгеновата литография може да се сравни с скулптор, опитващ се да създаде деликатна статуя с глушлайф. Второ, изправяме се и пред фундаментален проблем, поставен от квантовата механика. В основата е принципът на неопределеността, според който не можем да знаем със сигурност местоположението и скоростта на даден атом или частица. Днешният Pentium процесор може да има слой с дебелина около 30 атома. Към 2020 година този слой може да бъде 5 атома, така че позицията на електроните става неопределена и те започват да изтичат, което ще доведе до късо съединение. Следователно, имаме квантово ограничение за това колко малък може да бъде силициевият транзистор. Както вече споменах, веднъж говорих на конференция пред 3000 от най-добрите разработчици на Microsoft в штаб-квартирата им в Сиатъл и очертах проблема с забавенето на закона на Мур. Тези специалисти споделиха с мен, че вече обмислят много сериозно проблема и че един от най-добрите им отговори е паралелната обработка на данните. Най-лесният начин да се реши този проблем е да се навържат серия чипове паралелно, така че задачата да се раздели на части и после да се свърже в края. Паралелното изчисление е един от ключовете към разбирането на начина, по който работи нашият мозък. Ако направите ямър на мислещ мозък, ще откриете как различни негови райони се активират едновременно. Това означава, че мозъкът разбива задачата на малки парчета, и ги обработва едновременно. Това обяснява защо невроните, които пренасят електрическите сигнали с мъчително бавната скорост 300 км в час, могат да изпреварят суперкомпютър, при който сигналите пътуват почти със скоростта на светлината. Скоростта, която липсва на мозъка ни, се компенсира повече от успешно отправенето на милиарди малки изчисления, едновременно изглобяването им след това. Трудността при паралелната обработка обаче е в това, че всяка задача трябва да бъде разделена на парчета. След това всяко парче се обработва, като задачата се сглобява на изхода. Координирането на обработката обаче може да бъде изключително сложно и освен това зависи изцяло от всяка отделна задача, което прави много трудно откриването на обща процедура. Човешкият мозък прави това без усилие но майката природа е разполагала с милиони години да реши този проблем. Програмистите имат само едно десетилетие. Атомни транзистори. Едно възможно решение е силициевите чипове да бъдат заменени от транзистори, изградени от отделни атоми. Щом силициевите транзистори отказват, защото проводниците и слоевете в тях се смаляват до атомни мащаби, тогава защо не започнем от начало и не започнем да смятаме с атоми? Един от начините да се реализира това е с молекулярни транзистори. Най-общо транзисторът е превключвател, който ни позволява да контролираме как електричеството тече по проводника. Възможно е да заменим силициевия транзистор с една единствена молекула на съединение като ротаксън или бензенетиол. Молекулата на бензенетиола прилича на дълга тръба с копче или клапан от атоми в средата. Този клапан може да се завърти и да прекъсне електрическия ток така молекулата действа като контролиращ превключвател, контролиращ потока електричество през нея. В едно положение клапанът пропуска електрически ток, което може да представлява нула. Ако го завъртим, токът спира, което представлява едно. Така с помощта на молекули могат да се предават цифрови сигнали. Молекулярните транзистори вече съществуват. Няколко компании вече обявиха, че са създали транзистори от отделни атоми за да могат да бъдат конкурентни на пазара, те първо трябва да се свържат по правилния начин и да започнат да се произвеждат масово. Обещаващ кандидат за молекулярен транзистор е веществото графен, открито през 2004 година от Костяново Селов от университета в Манчестър. Графенът се състои от единични атомни слоеве въглерод, нещо като един слой графит. За разлика от въглеродните нанотръби, които са листа от въглеродни атоми, навити в дълги тесни цилиндри, графенът е един лист въглерод с дебелина един атом. Подобно на въглеродните нанотръби, графенът представлява ново състояние на материята и учените са се хвърлили да изследват забележителните му свойства, в това число и способността му да провежда електричество. От гледна точка на физиката, графенът е златна мина, отбелязва Новоселов. Може да се изучава цяла вечност. Новоселов и екипът му използвали стандартните техники в компютърната индустрия, за да създадат най-малкия транзистор. Той е дебел само един атом и дълъг 10, което е световен рекорд. До този момент най-малките молекулярни транзистори са с размери около 30 нанометра. Най-малките транзистори на Новоселов са 30 пъти по-малки. Всъщност транзисторите от графен са толкова малки, че може би са крайният предел за молекулярните транзистори. Ако бъдат смалени още, ще се намеси принципът на неопределеността и електроните ще изтекат от транзистора, което ще унищожи качествата му. Затова транзисторите от графен, може би, представляват края на този подход. Просто не можете да получите нещо по-малко, казва Новоселов. Макар да има няколко обещаващи кандидати за молекулярни транзистори, истинският проблем е по-прозаичен. Как те да бъдат свързани и подредени в комерциално жизнеспособен продукт? Създаването на единични молекулярни транзистори не е достатъчно. Те се манипулират изключително трудно, тъй като могат да бъдат хиляди пъти по-тънки от човешки косъм. Истински кошмар е да се измисли начин за масовото им производство. За сега технологията все още я няма. Например, графенът е толкова нов материал, че учените не знаят как да произведат големи количества от него те могат да получават само около 0,1 мм чист графен, което е твърде малко за търговска употреба. Има надежда, че ще бъде открит процес, който да доведе до самостоятелно асемблиране на молекулярен транзистор. В природата понякога се откриват молекули, които като по чудо се събират в прецизни формации. За сега никой не е успял достатъчно сигурно да пресъздаде подобна магия. Квантови компютри. Най-амбициозното предложение е да се използват квантови компютри, които всъщност изчисляват с отделни атоми. Някои твърдят, че квантовият компютър е върховният компютър, тъй като атомът е най-малката единица, с която може да се изчислява. Атомът е като въртящ се пумпал, във въртящи се пумпали може да се съхранява цифрова информация, като се присъди нула, ако спинат е насочен нагоре, или едно, ако е надолу. Ако обърнем атома, така че спинат да се промени. Ние превръщаме 0 в 1 и така правим изчисление. Но в Шантовия квантов свят атомът всъщност е смес от двете състояния. В известен смисъл неговият спин е нагоре и надолу едновременно. В квантовия свят е нормално да бъдеш едновременно на няколко места. Ето защо атомът може да съдържа много повече информация от 0 или 1. Той може да опише смес от 0 и 1. Така квантовите компютри използват кобит вместо бит. Например, спинът може да е 25% нагоре и 75% надолу. По този начин, въртящият се атом може да съхранява много повече информация от един единствен бит. Квантовите компютри са толкова мощни, че ЦРУ се интересува от потенциала им за разбиване на шифри. Когато от ЦРУ се опитват да разбият шифъра на някаква друга държава, специалистите търсят ключа, който дава достъп до информацията. Тъй като информацията е важна, Държавите са разработили хитроумни начини за конструиране на ключа. Например, той може да се основава на разлагане на множители на някое голямо число. Лесно е да разложим числото 21 като умножение на 3 и 7. Да приемем обаче, че имаме голямо цяло число с 100 цифри и искаме с помощта на цифров компютър да представим числото като произведение на други две цели числа. Разлагането може да отнеме цяло столетие. Иначе казано, на ЦРУ може да му е нужен цял век, за да разбие кода на някоя нация. Квантовият компютър обаче е толкова мощен, че по принцип е способен да се справи с задачата за миг. Конвенционалният компютър може да се сравнява с малък брой атоми или кубити. Но ако кубитите са много, квантовият компютър бързо изпреварва и най-мощната стандартна машина. Квантовите компютри не са научна фантастика, а вече съществуват. Аз самият имах шанса да видя с очите си квантов компютър, когато посетих лабораторията на Сет Ллойд от МТИ, който е един от пионерите в тази област. Лабораторията му е пълна с компютри, вакуумни помпи и сензори, но сърцето на експеримента му е машина, която прилича на ямр скенер, но е много по-малка. Устройството също има две големи намотки, които създават равномерно магнитно поле в пространството помежду си. Лойт поставя образеца си в това магнитно поле. Осите на атомите се подреждат. Ако оста сочи нагоре, стоиността е 0, ако сочи надолу, стоиността е 1. След това Лойт изпраща към образеца магнитен импулс, който променя ориентацията на атомите. Някои се преобръщат, така че едно се превръща в 0. По този начин машината прави изчисление. Тогава защо нямаме квантови компютри на бюрата си, и не решаваме с тях загадките на Вселената? Лойд сподели с мен, че истинският проблем на квантовите компютри е външната намеса, която може да наруши деликатните свойства на атомите. Когато всички атоми трептят в унисон, те са кохерентни и се движат във фаза един с друг. Дори най-малките външни смущения могат да съсипят деликатния процес и да нарушат този унисон дори преминаването на космически лъч или ръмженето на камион отвън може да предизвика декохерентност, да промени ориентацията и да развали всичко. Проблемът с декохерентността е най-трудната пречка за създаването на квантови компютри. Всеки, който успее да намери решение, не само ще си осигури 100% -во Нобелова награда, но и ще стане най-богатият човек на Земята. Както можете да си представите, създаването на квантови компютри от отделни кохерентни атоми е тежък процес, тъй като атомите бързо изпадат в декохерентност и излизат от фаза. За сега най-сложното изчисление, направено с квантов компютър, е 3Х5 равно 15. Макар и да не изглежда особено впечатляващо, не бива да забравяме, че тази задача е решена от атоми. Освен това, има и друго шантаво осложнение, идващо от квантовата механика и принципа на неопределеността всички изчисления на квантовия компютър са несигурни, така че експериментът трябва да се повтаря многократно. Така 2 плюс 2 равно 4, но само понякога. Ако повторите изчислението няколко пъти, окончателният отговор ще бъде приблизително равен на 4. Това означава, че дори аритметиката става мъглява, ако се смята с квантов компютър. Никой не знае кога ще се реши проблемът с декохерентността. Винт Серв, един от създателите на интернет, предсказва, че към 2050 година със сигурност ще сме намерили начини да извършваме квантови изчисления при стайна температура. Трябва също да отбележим, че залозите са толкова високи, че учените разглеждат различни видове компютри, освен молекулярния, квантовия и ДНК компютъра. Сред тях са средна точка, оптични компютри. Те изчисляват със светлинни лъчи вместо с електрони. Тъй като могат да минават един през друг, Лъчите имат преимуществото, че могат да бъдат кубични безпроводници. Освен това, лазерите могат да се изработват с същата литографска техника за изработка на обикновени транзистори, така че на теория могат да се вкарат милиони от тях в един чип. Средна точка квантови точкови компютри. Полупроводниците в чиповете могат да бъдат гравирани в много малки точки, състоящи се от около стотина атома. На това ниво те могат да започнат да трептят в унисон. През 2009 година бе създадена най-малката квантова точка, състояща се от един електрон. Тези квантови точки вече са се доказали при светодиодите и компютърните дисплеи. В бъдеще от тях може да се създаде квантов компютър, стига да се подредят по необходимия начин. Средна точка – ДНК компютри. През 1994 г. в Университета на Южна Калифорния беше създаден първият компютър от ДНК молекули. Тъй като ДНК кодира информацията са минокиселини, представени с буквите А, Т, Ц и Г вместо с нули и единици, ДНК може да се разглежда като обикновена компютърна лента с тази разлика, че може да съхранява повече информация. По същия начин, по който обикновеният компютър може да манипулира и разлага голямо число, подобни манипулации могат да се правят чрез смесване на течности. Съдържащи ДНК, която може да бъде рязана и снаждана по различни начини. Макар че процесът е бавен, ще има трилиони едновременно действащи ДНК молекули, така че компютърът може да прави някои изчисления по-успешно от цифров компютър. Все пак, цифровият компютър е по-удобен и може да бъде поставен в клетъчния ви телефон. ДНК компютрите са по-тромави, тъй като изискват смесване на течности, съдържащи ДНК молекули. Средата на века. 2300-2070 година, преобразяване, във филма «Терминатор 2» Арнолд Шварценегер е атакуван от усъвършенствания робот от бъдещето Т-1000, който е направен от течен метал. Подобно на трептяща маса течен живак, той може да променя формата си и да преодолява всяко препятствие. Може да се промъква през най-малките цепнатини и да превръща крайниците си в смъртоносни оръжия, след което да възвръща първоначалната си форма и да продължи да вилне. Та хиляда изглеждаше неудържима, съвършена машина за убиване. Разбира се, всичко това е фантастика. Днешните технологии не ни позволяват да променяме физическо тяло както си пожелаем. Към средата на века обаче една форма на тази технология може да бъде нещо обичайно. Всъщност, една от основните компании, които работят в тази насока, е Intel, създателите на чипа Pentium. Ироничното е, че към 2050 година повечето от плодовете на нанотехнологията ще са навсякъде, но ще са скрити от погледа ни. Почти всички стоки ще бъдат подобрени чрез молекулярни техники за производство, така че ще бъдат неимоверно здрави, издръжливи, гъвкави и чудесни проводници. Нанотехнологията ще ни даде сензорите, които ще бъдат пръснати навсякъде и постоянно ще ни защитават и помагат. Ние обаче до голяма степен няма да си даваме сметка за това, тъй като те ще бъдат скрити извън обсега на съзнанието ни. Ще вървим по улицата и всичко ще изглежда напълно нормално, така че изобщо няма да се замисляме как нанотехнологията е променила света около нас. От нея обаче има една последица, която ще бъде очевидна. Роботът-убиец Т-1000 е може би най-показателният пример на бързо развиващата се научна област, наречена програмируема материя, която може един ден да ни позволи да променяме формата, цвета и характеристиките на всеки предмет с просто натискане на бутон. На примитивно ниво, дори неоновият знак е пример за програмируема материя тъй като можем да завъртим ключа и да пратим електричество през тръба с газ. Електричеството възбужда атомите, които след това се връщат в нормалното си състояние и отделят светлина. По-съвременна версия на това е течно-кристалният дисплей на компютъра ви. LCD дисплеят съдържа Indie Focus, течен кристал, който става непрозрачен, когато по него премине слаб ток. Така чрез регулиране на тока могат да се получават цветове и форми учените от Intel са много по-амбициозни. Те искат да използват програмируемата материя, за да променят формата на телата, също като в научната фантастика. Идеята е проста да създадат компютърни чипове, по-малки от песачинка. Тези чипове позволяват да се променя статичният електрически заряд, така че песачинките да се привличат или отблъскват. По този начин те могат да се подреждат по различни начини песачинките обаче могат и да се препрограмират и зарядите им да се променят. Така за миг подреждането се променя. Тези песачинки се наричат катоми, тъй като могат да образуват най-различни тела само с промяна на заряда си, също като атомите. Програмируемата материя има много общо с модулните роботи, за които стана дума във втора глава. Докато роботите съдържат умни блокчета със страна около 5 см, които могат да се пренареждат, програмируемата материя превръща блокчетата в частици по-малки от милиметър. Един от пионерите на тази технология е Джейсън Камбъл, старши изследовател в Intel. Да вземем някое мобилно устройство, казва той. Например, клетъчният ми телефон е твърде голям, за да се побере удобно в джоба ми. И твърде малък за пръстите ми. Още по-лошо става, ако се опитам да гледам филми или да пиша имейл. Но ако разполагам с 200-300 милиона катома, бих могъл да ги накарам да приемат формата на устройството, което ми трябва в момента. Така в един момент ще държим в ръката си клетъчен телефон, а в следващия той ще се преобрази в нещо друго. По този начин няма да е нужно да мъкнем с себе си толкова много електронни джаджи. Intel вече създадоха в лабораториите си множество катоми с размери около 2,5 см. Катомът прилича на купче но по повърхността му има равномерно разпределени електроди. Уникалното в случая е, че можем да променяме заряда на всеки електрод, така че катомите да се свързват един с друг с различни ориентации. Когато се зареди един набор електроди, купчетата могат да се съчетаят и да образуват голям куп. Ако зарядът се промени, катомите се разделят и бързо се пренареждат в нещо напълно различно, да кажем лодка номерът е всеки катом да бъде намален до размерите на песачинка и дори повече. Ако един ден техниките за гравиране на силиции ни позволят да създаваме катоми колкото клетка, ще можем реалистично да променяме една форма в друга с просто натискане на бутон. Джастин Ратнер от Intel твърди, че след около 40 години тази технология ще бъде съвсем обичайна. Този метод обаче няма да забави отмирането на закона на Мур – при който транзисторите са с размерите на атоми, а не на песачинки. От тази технология могат незабавно да се възползват автомобилни дизайнери, авиоинженери, художници, архитекти и всеки, който трябва да проектира триизмерни модели на проектите си и да ги модифицира. Например, ако имате модел на седан с 4 врати, можете да го вземете, да го опънете и да го превърнете в хечбек. Ако го сплескате още малко, ще получите спортна кола. Това е много по-добро от моделиране с глина, която е тъпа и няма памет. Програмируемата материя е интелигентна, може да запомня предишни форми, да се адаптира за нови идеи и да отговаря на желанията на дизайнера. След като моделът е готов, дизайнът може просто да се прати по имейла на хиляди други места, където могат да се направят множество точни копия. Това може да окаже огромно въздействие върху консуматорските стоки. Например, играчките могат да се програмират да променят формата си само чрез вкарване на нови инструкции. Така за коледа ще е нужно само да свалим софтуерните чертежи за някоя нова играчка, да препрограмираме някоя стара и да получим желания резултат. Така децата могат да празнуват коледа, не като отварят подаръците под елхата, а като свалят софтуера, изпратен им от дядо коледа по имейла а катомите на миналогодишната играчка да се превърнат в най-търсеното нещо на пазара. Това означава, че множество стоки могат в крайна сметка да се сведат до софтуер, изпращан по интернет. Вместо да наемате транспорт, който да ви докара новите мебели и уреди, просто сваляте чертежите от мрежата и рециклирате старите си вещи. Обновяването на къщи и апартаменти няма да е голямо главоболие, ако имате програмируема материя. Смяната на плочките, масите, шкафовете и уредите в кухнята може да изисква просто натискане на бутон. Наред с всичко друго това може да намали и отпадъците. Няма да е нужно да изхвърляте ненужни вещи, щом можете просто да ги препрограмирате. Освен това, ако някой уред или мебел се повреди, просто го препрограмирате и той отново става нов. Тоест, предметите ще могат да се поправят сами. Въпреки невероятните перспективи, екипът на Intel е изправен и пред множество проблеми. Единият е как да се дирижира движението на всички тези катоми, които ще бъдат милиони. Ще има проблеми с пренасенето на информация, когато се опитаме да я качим в програмируемата материя. Но има и начини да заобиколим проблема. Например, в научно-фантастичните филми често може да се види морфинг, когато някой изведнъж се превръща в чудовище или в нещо друго. На времето това беше много сложен и досаден процес, който сега се извършва доста лесно с компютър. Първо се определят някои вектори, които бележат различни ключови места на лицето като носа и очите за човека и за чудовището. При всяка промяна на вектора, лицето се променя постепенно. После компютрите се програмират да променят тези вектори от едно лице в друго, като по този начин се постига плавен преход. Същото може да се използва и за промяна на формата на триизмерно тяло. Друг проблем е, че статичните електрически сили между катомите са слаби в сравнение с здравите атомни сили, характерни за повечето твърди тела. Както видяхме, квантовите сили могат да бъдат много големи и са причина за здравината на металите и еластичността на пластмасата. Копирането на тези квантови сили с статично електричество, за да е сигурно, че продуктът е стабилен, ще бъде проблем за бъдещето. Ако приемем, че проблемите с програмирането и стабилността се решат, то може би към края на века с едно натискане на бутон ще могат да се създават цели сгради или дори градове. Достатъчно ще бъде само да се определи местоположението на сградите, да се изкопаят основите им и да се изсипят трилиони катоми, които да издигнат градове в пустини и гори. Накрая инженерите от Intel си представят времето, когато катомите ще могат да приемат дори човешки форми. Защо не? Казва Ратнер. Заслужава си да поразмишляваме върху тази тема. Тогава роботата 1000 може би ще стане реалност. Далечно бъдеще 2070-2100 година. Свещеният грал репликаторът. Привържениците на нанотехнологията си представят появата на още по-мощна машина към 2100 година молекулярен асемблер или репликатор способен да създаде каквото си поискате. Ще е с размерите, може би, на пералня. Поставяте в него основните сурови материали и натискате бутон. С суровите материали се заемат трилиони и трилиони наноботи, програмирани да разглобят суровите материали молекула по молекула и да ги подредят в нещо напълно ново. Така машината ще може да произвежда всичко. Репликаторът може да се окаже върховното постижение на машиностроенето и науката, кулминацията на нашите усилия, откакто сме създали първия инструмент в зората на праисторията. Основен проблем на репликатора е огромният брой атоми, които трябва да се пренаредят за създаването на копия на обект. Например, човешкото тяло се състои от над 50 трилиона клетки, съставени от над 1026 атоми. Това е зашеметяващо число, изискващо колосални количества памет само за съхраняването му. Един от начините да се преодолее този проблем е да се създаде нанобот, хипотетичен молекулярен робот, който може да се възпроизвежда многократно и да създава трилиони свои копия. Тези наноботи имат няколко основни свойства. Първо, могат да се възпроизвеждат. Способни ли са да го направят веднъж, то по принцип са в състояние да създадат безкрайно много свои копия. Така че проблемът е да се създаде само един нанобот. Второ, те могат да идентифицират молекули и да ги срязват на точно определени места. Трето, следвайки основния код, те могат да пренареждат атомите в различни построения. Така задачата за пренареждане на 1026 атома се свежда до създаването на подобен брой наноботи, проектирани да манипулират отделни атоми. По този начин броят на атомите в тялото вече не представлява такъв плашещ проблем. Истинската трудност е в създаването само на първия от тези митични наноботи. После го оставяме да се размножава. Научната общност обаче е разделена по въпроса дали мечтата за наноработник е физически възможна. Малцина, подобно на пионера в нанотехнологията и автор на двигателите на сътворението Ерик Дрекслер, си представят бъдеще, в което всички продукти се произвеждат на молекулярно ниво и е налице изобилие от стоки за каквото днес можем само да мечтаем. Всеки аспект на обществото ще се промени коренно от създаването на машина, способна да произведе всичко, което си пожелаем. Други учени обаче са скептично настроени. Покойният Нобелов, лауреат Смоли, например, посочи проблема за лепкавите дебели пръсти в една своя статия в Scientific American от 2001 година. Ключовият въпрос според него е може ли да се построи такъв молекулярен нанобот – който да е достатъчно сръчен, за да манипулира молекули по всякакъв начин, за него отговорът е не. Дебатът се разгоря, когато Смоли се щепка с Дрексел в серия писма, отпечатани на страниците на Chemical and Engineering News през 2003-2004 година. Отзвуците от този дебат могат да се усетят дори днес. Позицията на Смоли е, че пръстите на молекулярната машина няма да могат да изпълнят деликатната задача поради две причини. Първо, пръстите ще се сблъскат с слабите притегателни сили, което ще ги накара да залепват към други молекули. Проблемът е в това, че атомите залепват един за друг поради електрическите сили, като силата на Ван Дер Ваус, които съществуват между електроните. Представете си как поправяте ръчен часовник, ако пинцетите ви са потопени в пчелен мед. Сглобяването на деликатните части ще е невъзможно. А сега си представете да сглобите нещо още по-сложно като молекула, която постоянно залепва за пръстите ви. Второ, пръстите могат да се окажат твърде дебели, за да манипулират атоми. Все едно да поправите часовник, надянали скиорски ръкавици. Тъй като пръстите са направени от отделни атоми, подобно на манипулирания обект, те могат да се окажат прекалено тромави за извършването на фините операции. Както не можете да накарате момче и момиче да се влюбят, като просто ги бутате един към друг, така не можете да правите точна химия между два молекулярни обекта с прости механични движения, завършва Смоли. Подобно на любовта, химията е далеч по-сложно нещо. Този дебат стига до самия център на въпроса дали някой ден ще имаме репликатор, който ще революционизира обществото, или на машината ще се гледа като на чудата приумица и ще бъде изхвърлена в кошчето за буклук на технологиите. Както вече видяхме, физиката на нашия свят не съответства напълно на физиката на наносвета. В него започват да доминират ефекти, които не можем да игнорираме, силите на Ван Дер Ваалс, принципът на неопределеността, принципът на изключението и ефектът на Казимир. За да получим по-пълна представа за проблема, нека си представим, че атомът е с размерите на топче за игра и че имаме плувен басейн, пълен с такива топчета. Ако скочим в басейна, изживяването ще е много по-различно от скачането във вода. Топчетата непрекъснато ще трептят и ще ви удрят от всички страни поради брауновото движение. Плуването в такъв басейн ще е почти невъзможно, все едно, че се мъчим да плуваме в гъста меласа. Всеки път, когато се опитваме да хванем някое топче, то или ще се отмести, или ще залепне за пръстите ни поради сложната комбинация от сили. Накрая и двамата се съгласиха да не приемат идеята. Макар че Смоли не успя да нокаутира молекулярния репликатор, след олягането на прахта станаха ясни няколко неща. Първо, и двамата учени приеха, че наивната идея за въоръжен с молекулярни ножици на нобот трябва да бъде променена. На нивото на атома, квантовите сили стават доминиращи. Второ, макар този репликатор или универсален производител днес да е фантастика, Негова версия вече съществува. Например, майката природа може да вземе хамбургери и зеленчуци и да ги превърне в бебе само за 9 месеца. Този процес се извършва от ДНК молекули, чертежа на бебето, които ръководят действието на рибозомите, които режат и снаждат молекулите в правилния ред, с помощта на протеините и аминокиселините, съдържащи се в храната ни. И трето, молекулярният асемблер може да стане реалност но като по-сложна версия. Например, както посочи Смоли, събирането на два атома не гарантира реакция. Майката природа често заобикаля този проблем, като използва трети участник – ензим във воден раствор, който улеснява химичната реакция. Смоли посочва, че много вещества в компютрите и електронната индустрия не могат да се разтворят във вода. Дрексър пък контрира, че не всички химични реакции изискват вода или ензими. Например, една от възможностите е самоорганизирането или подходът от долу нагоре. Още от древността в строителството се използва подходът от горе надолу. Използваме инструменти, като чукове и триони, за да сечем дървета и после да ги свързваме, за да получим по-големи структури като къща според даден план. Този процес трябва внимателно да се насочва отгоре на всяка една стъпка. При подхода отдолу нагоре нещата се нареждат сами например в природата прекрасните снежинки се образуват съвсем сами. Трилиони и трилиони атоми се нареждат самостоятелно, за да създадат нови и неочаквани форми. Никой не трябва да проектира всяка снежинка. Същото се случва често и в биологични системи. Бактериалните рибозоми, които са сложни молекулярни системи, съдържащи поне 55 различни белтъчни молекули и няколко РНК молекули, могат да се образуват спонтанно в епроветка. Самоорганизирането се използва и в полупроводниковата индустрия. Понякога използваните в транзисторите компоненти се изграждат сами. Чрез прилагане на различни сложни техники и процеси в точно определен ред охлаждане, кристализация, полимеризация, кондензиране, втвърдяване и други могат да се получат най-различни полезни компютърни компоненти. Както видяхме по-горе, по този начин може да се получи определен тип наночастица, която да бъде използвана срещу раковите клетки. Повечето неща обаче не се създават сами. Като цяло, съвсем малка част от наноматериалите имат подобни качества. Не можем да поръчаме на някоя наномашина да се създаде сама по начина, по който си поръчваме от менюто. Затова прогресът в създаването на наномашини ще бъде постоянен, но бавен. Най-общо казано, молекулярните асемблери не нарушават законите на физиката, но ще бъдат изключително трудни за създаване. Наноботите все още не съществуват и няма да се появят в близкото бъдеще, но успешното създаване на първия от тях може да промени корен на обществото. Построяване на репликатор. Как би изглеждал един репликатор? Никой не знае, тъй като сме на десетилетия до столетия от момента, когато някой ще успее да го построи получих известна представа как би могъл да изглежда репликаторът, когато отидох да ми прегледат главата, в буквалния смисъл. За един филм на Science лицето ми беше сканирано от лазерен лъч, който след това създаде реалистично триизмерно копие от пластмаса. Първо трябваше да седя неподвижен, докато лъчът бързо премине през лицето ми. Лъчът направи бърз хоризонтален пас. Отражението му от кожата се записва от сензор, който вкарва изображението в компютър. След това лъчът направи втори пас през лицето ми, но на малко по-малка височина. Накрая сканира цялото ми лице, като го раздели на множество хоризонтални резени. На екрана на компютъра постепенно се появи триизмерен образ с точност от порядъка не една десета от милиметъра, съставен от тези хоризонтални части. След това информацията беше пратена в устройство с размерите на хладилник което може да изработва пластмасови триизмерни обекти на почти всичко. Принципът му на действие е подобен на принципа на действие на мастилен устроен принтер. Устройството има малка дюза, която изстрелва точни количества стопена пластмаса. Дюзата се движи хоризонтално на малки пасове. С всяко преминаване тя изстрелва пластмаса, копирайки оригиналното лазерно изображение. След десетина минути и множество пасове от машината се появи глава, която зловещо напомняше моята. Търговското приложение на тази технология е неимоверно, тъй като позволява създаването на реалистично копие на всеки предмет като сложни машинни части, при това само за няколко минути. Можем да си представим и устройство, което след десетилетия или векове ще е в състояние да създава копие на реален обект до клетъчно и атомно ниво възможно е този триизмерен скенер да се използва за създаване на живи органи на човешкото тяло. В университета в Уейк Форест изпробват нов начин, по който да създадат жива сърдечна тъкан с мастилен устроен принтер. Първо учените трябвало да напишат софтуер, който да пръска живи сърдечни клетки при всяко преминаване на дюзата. За целта, те използват обикновен мастилен устроен принтер, но без мастило след това създали смес от течности, съдържащи живи сърдечни клетки, и заредили мастилницата с тях. По този начин имат контрол върху точното триизмерно разположение на всяка клетка. Така учените могат наистина да създават слоеве сърдечна тъкан. Има и друг инструмент, който един ден може да запише разположението на всеки атом в тялото ни и ямр машината. Както вече отбелязахме, точността на този скенер е от порядъка на една десета от милиметъра. Това означава, че всеки пиксел на чувствителна ямър, машина, може да съдържа хиляди клетки. Но ако разгледаме физиката зад скенера, ще открием, че точността на изображението е свързана с еднородността на магнитното поле в машината. Иначе казано, ако направим магнитното поле още по-еднородно, ще можем да постигнем много по-висока точност. Учените вече си представят ЯМР машина с разделителна способност до размерите на клетка и още по-голяма. В бъдеще, може би, ще има подобни скенери, способни да регистрират отделни молекули и атоми. С две думи, репликаторът не нарушава законите на физиката, но може да бъде труден за създаване чрез самоорганизиране. Към края на този век, когато техниките на самоорганизирането най-сетне бъдат овладени, ще можем да помислим за търговското приложение на репликаторите. Сива пихтия, някои, в това число и е основателят на Sun Computers Бил Джой, изразяват сериозните си резерви относно нанотехнологията и пишат, че е само въпрос на време нанотехнологията да подивее, да погълне всички минерали на планетата и да започне да бълва безполезна сива пихтия вместо тях. Дори английският престолонаследник принц. Чарлз говори против нанотехнологията и спомена сценария с сивата пихтия. Опасността се крие в ключовата характеристика на наноботите, способността им да се възпроизвеждат. Подобно на вирус, те няма да могат да бъдат върнати, ако се озуват на свобода. Ще започнат да се размножават и разпространяват безконтролно, ще погълнат околната среда и ще унищожат земята. Лично аз смятам, че има много десетилетия или дори векове, преди технологията да съзрее достатъчно за създаването на репликатор, така че тревогите относно сивата пихтия са преждевременни. Ще разполагаме с предостатъчно време да разработим предохранителни мерки срещу развилнели се наноботи. Например, можем да създадем някаква предпазна система и с натискане на един паник бутон всички наноботи да се деактивират. Или пък да проектираме роботи-убийци. Специално пригодени да издирват и унищожават излезли извън контрол на ноботи. Един от начините да се справим с проблема е да се получим от майката природа, която е имала милиарди години да се справи с проблема. Нашият свят е пълен с възпроизвеждащи се молекулярни роботи, наречени вируси и бактерии, които могат да се размножават безконтролно и да мутират. Телата ни обаче също са създали свои наноботи, наречени антитела. Които издирват и унищожават чужди натрапници. Системата определено не е съвършена, но ни предлага модел за справене с проблема социални последици от репликаторите. Жоел Гаро, авторът на Радикална еволюция, казва: Ако репликаторът някой ден стане възможен, това ще бъде един от големите моменти тип М, звезда, звезда, звезда му в историята. Тогава наистина ще става дума за промяна на света в нещо, което никога не е виждано. Старата поговорка ни предупреждава да внимаваме какво си пожелаваме, защото може и да се сбъдне. Свещеният граал на нанотехнологията е да създаде молекулярен асемблер или репликатор, но след изобретяването му той може да промени самите основи на обществото. Всички философии и социални системи, в крайна сметка, се градят върху недостига и бедността. През цялата човешка история това е било основна тема която е оформила нашата култура, възгледи и вярвания. В някои религии богатството се разбира като божествена награда, а бедността – като справедливо наказание. За разлика от тях, будизмът се основава на универсалната природа на страданието и как се справяме с него. Християнството има поговорка, според която е по-лесно Камила да мине през иглено ухо, отколкото богатият да влезе в Царството Небесно. Разпределението на благата също определя обществото. Феодализмът се основава на запазване на богатството на шепа благородници за сметка на бедните селени. Капитализмът се гради върху идеята, че енергичните и продуктивни хора биват възнаграждавани за талантите си, като основават компании и забогатяват. Но ако мързеливите и непродуктивни хора могат да получат каквото си пожелаят с едно натискане на бутон, капитализмът престава да действа. Репликаторът обърква цялата подредба. И обръща наопаки човешките отношения. Разликата между имащи и нямащи може да изчезне, последвана от идеята за обществено положение и политическа власт. Тази главоблъсканица е предмет на един епизод от Стар Трек Следващото поколение. В открития космос откриват капсула от 22. В нея има тела на страдащи от неизлечими през онова примитивно време болести, замразени с надеждата, че ще бъдат съживени в бъдеще. Докторите на Ентерпрайз бързо се справят с заболяванията и съживяват хората. Щастливците са изненадани, че късметът им се е усмихнал, но един от тях се оказва отракан капиталист. Първата му работа е да попита в кой век се намира. Когато открива, че се е събудил през 24-ва, той бързо си дава сметка, че инвестициите му трябва да са му натрупали огромно богатство и незабавно настоява да се свърже със своята банка на земята екипажът на Enterprise е абсолютно объркан. Пари, инвестиции, подобни неща не съществуват в бъдещето. През 24 въпросто поискваш нещо и го получаваш. Това подсеща и за търсенето на съвършеното общество, за което пръв пише Сър Томас Мор в Утопия още през 1516 година. Ужасен от страданията и мизерията около себе си, той си представя рай на измислен остров в Атлантическия океан. През 19 в Европа е имало много социални движения, опитващи се да намерят различни варианти на утопия. Мнозина от представителите им в крайна сметка намерили убежище в Съединените щати, където и до днес можем да видим останки от селищата им. От една страна, репликаторът може да ни донесе утопията, за която са бленували мечтателите от 19 в. Предишните експерименти са се провалили поради недостига, който води до неравенство, вътрешни конфликти, и в крайна степен, дорухване на концепцията. Но ако репликаторите решат проблема с недостига, то може би утопията е постижима. Изкуството, музиката и поезията ще процъфтяват и хората ще са свободни да постигнат най-съкровените си мечти и желания. От друга страна, без мотивиращия фактор на недостига, и парите може да се стигне до дегенериращо общество, което огажда на прищевките си и пропада до самото дъно. Само шепа най-надарени и мотивирани ще желаят да пишат поезия. Всички останали, твърдят критиците, ще се превърнем в абсолютно безполезни безделници и лентяи. Дори използваните от утопистите дефиниции се поставят под въпрос. Например, мантрата на социализма е от всеки го според способностите, всеки му според труда. Мантрата на комунизма, който е виш стадии на социализма, е от всеки го според способностите, всеки му според потребностите но ако се появят репликатори, мантрата става просто всеки му според желанието. Проблемът обаче може да се разгледа и от друг ъгъл. Според принципа на пещерния човек, хората като цяло не са се променили много през последните сто хилядолетия. По това време не е имало такова нещо като професия. Антрополозите казват, че примитивните общества са до голяма степен комуни, които делят по-равно добро и лошо. Ежедневието не се е управлявало от работното време и заплащането, тъй като и двете не са съществували. Въпреки това, хората не са станали лентяи поради няколко причини. Първо, безделничеството би означавало гладна смърт. Онези, които не допринасят с труда си, просто били изхвърлени от общността и не оцелявали дълго. Второ, човек започва да се гордее с труда си и дори да намира смисъл в него. Трето, на лице е огромен обществен натиск да останеш продуктивен член на общността продуктивните хора са можели да сключат брак и да предадат гените си на следващото поколение, докато гените на безделниците обикновено загивали с тях. И тъй, защо име на хората да живеят продуктивно, когато има репликатори, способни да им осигурят всичко, което пожелаят. На първо място репликаторите ще гарантират, че никой няма да гладува. Но на второ, повечето хора ще продължат да работят, защото се гордеят с уменията си, и намират смисъл в труда си. Третата причина общественият натиск едва ли ще се задържи, тъй като по същество е нарушаване на личните свободи. Вместо обществен натиск, вероятно, една от целите на образованието ще бъде да промени нагласата на хората към труда и наградите от него, за да не се злоупотребява с репликатора. За щастие, напредъкът ще е бавен и до появата на репликатора има около столетие така че обществото ще има предостатъчно време да се приспособи към тази предстояща нова реалност. Ще има време за обсъждане на достоинствата и последиците от тази технология и да се подготвят хората така, че обществото да не се разпадне. Най-вероятно първите репликатори ще са много скъпи. Както казва експертът по роботика Родни Брукс от МТИ, нанотехнологията ще процъфтява също като фотолитографията. В много скъпи и контролирани ситуации, а не като общодостъпна технология на свободния пазар. Проблемът с безкрайните безплатни блага няма да е чак толкова голям. Предвид сложността на тези машини, вероятно ще минат много десетилетия след появата им, докато цените започнат да падат. Веднъж имах интересен разговор с Хайме Касио, водещ футурист, който от дълги години задълбочено анализира облика на бъдещето. Той сподели, че се съмнява в теорията за сингуларността, за която стана дума във втора глава, и посочи, че човешката природа и социалната динамика са твърде объркани, сложни и непредвидими, за да се вместят в една проста и спретната теория. Но също така призна, че забележителните постижения в областта на нанотехнологията могат в крайна сметка да създадат общество, в което има свръхизобилие на блага. Особено при наличието на репликатори и роботи. Попитах го как според него ще се държи обществото, когато благата са почти безплатни и всички най-сетне са толкова богати, че не е нужно да работят. Ще се случат две неща, каза ми той. Първо, ще има достатъчно богатство, което да гарантира подобаващ минимален доход на всеки, дори да не работи. Така че, вероятно, ще има някаква малка част от населението, която ще се отдаде на постоянно лентяйство. Касио предвижда постоянна предпазна мрежа за обществото. Това може и да е нежелателно, но е неизбежно, особено ако репликаторите и роботите осигуряват всичките ни потребности. Второ, това според него може да се компенсира от революция на предприемаческия дух. Освободени от страха да фалират и да изпаднат в нищета, по-будните ще поемат инициативата и ще рискуват с нови начинания, за да създадат нови възможности за другите. Касио предвижда нов ренесанс на обществото, когато съзидателният дух се освободи от страха от банкрут. Виждам подобно нещо в моята област – физиката. Повечето от нас се занимаваме с физика не за парите, а заради чистата радост от откритията и иновациите. Често сме подминавали доходоносни предложения в други области, защото сме искали да преследваме мечти, а не долари. Хората на изкуството и интелектуалците, които познавам, също споделят това виждане и целта им не е да натрупат колкото се може по-внушителни суми в банката, а да творят и да облагородяват човешкия дух. Затова лично аз смятам, че ако към 2100 година обществото стане толкова богато, че всички да сме заобиколени от материални блага, повечето хора ще реагират по подобен начин. Част от населението ще образува постоянна класа от хора, които просто ще отказват да работят. Други ще бъдат освободени от ограниченията на бедността и ще се отдадат на научно и художествено творчество. За тях радостта да създават, да откриват и да творят ще бъде по-голяма от материалните примамки. Но огромното мнозинство ще продължи да работи и да бъде полезно просто защото това е част от генетичното ни наследство. Пещерният човек продължава да живее в нас. Има обаче един проблем, който репликаторите не могат да решат. И това е проблемът с енергията. Всички тези чудни технологии се нуждаят от огромно количество енергия. А откъде ще идва тя? 5. Бъдещето на енергетиката. Енергия от звездите. Каменната ера не е свършила поради липсата на камъни. И петролната ера ще свърши много преди светът да остане без нефт. Джеймс Кантън. За мен, ядреният синтез се равнява на откриването на огъня в дълбините на праисторията. Бен Бова. Звездите били енергиен източник за боговете. Когато се носил по небосклона в ослепителната си колесница, Хелиус осветявал небето и земята с безкрайната мощ на Слънцето. Единствено Зевс можел да се сравнява по сила с него. Веднъж Семела, една от многобройните смъртни възлюбени на Зевс, пожелала да го види в истинския му вид – и царят на боговете с неохота се съгласил. Бликналата ослепителна космическа енергия обаче я изпепелила. През този век ние ще овладеем мощта на звездите, енергийния източник на боговете. Краткосрочно това означава, че ще навлезем в епохата на слънчевата и водородната енергия, която да замени изкопаемите горива. В дългосрочен план обаче ще овладеем ядрения синтез и дори слънчевата енергия от космоса. Напредъкът в физиката. Може да доведе до епохата на магнетизма, когато автомобили, влакове и дори скейтбордове ще се носят плавно върху въздушна възглавница. Потреблението на енергия може да намалее драстично, тъй като при наземните превозни средства основната част от нея отива най-вече за преодоляване на триенето. Край на петрола, но днес всичко това прилича на далечно бъдеще, тъй като планетата ни е тясно обвързана с изкопаемите горива. Нефт. Природен газ и въглища. Общо светът консумира около 14 трилиона вата енергия, 33% от които идват от петрол, 25% от въглища, 20% от природен газ, 7% от ядрени централи, 15% от биомаса и водно-електрически централи и само жалките 5% са от Слънцето и възобновяеми източници. Без изкопаемите горива световната економика ще спре. Един от хората, които ясно виждали края на петролната ера, бил ма Кинг Хъбърт, скромен петролен инженер, работещ за Shell Oil. През 1956 г. Хъбърт изнесъл доклад пред Американския петролен институт и направил обезпокоително предвиждане, което било посрещнато с насмешка и подигравки от колегите му той предсказал, че нефтените запаси на Съединените щати се изчерпват толкова бързо, че около 1965-1970 година половината петрол ще бъде извлечен от земята и нефтената индустрия ще започне неотклонно да запада. Хъбърт си представил общите запаси нефт на САЩ като крива във формата на камбана, като ние се намираме в близост до връхната и точка и половината резерви са изчерпани. От тук нататък, Нещата може ли да вървят само надолу? Това означава, че петролът ще става все по-труден за извличане, поради което ще се случи немислимото. Съединените щати ще започнат да внасят нефт. Предсказанието му изглеждало прибързано, дори безразсъдно и безотговорно, тъй като страната все още извличала огромни количества петрол от Тексас и другаде. Но петролните инженери вече не се смеят. Предсказанието на Хъбърт се оказа абсолютно вярно, почти до година към 1970 година, добивът на нефт в Съединените щати достигна 10,2 милиона барела на ден, след което започна да намалява. И така и не тръгна отново нагоре. Днес САЩ внасят 59% от петрола си. Всъщност, ако сравните преценките на Хъбърт от преди десетилетия с реалния добив на петрол в САЩ до 2005, ще откриете, че двете криви са почти идентични. Сега основният въпрос, пред който са изправени петролните инженери, е дали се намираме на върха на кривата на световните петролни запаси. През 1956 г. Хъбърт предсказал също, че световният добив на нефт ще достигне върхната си точка след около 50 години. Нищо чудно да е бил прав и този път. Когато децата ни се обърнат назад към тази епоха, дали ще гледат на изкопаемите горива по същия начин, по който днес гледаме на китовата маса? като на злополучна реликва от миналото. Много пъти съм изнасял лекции в Саудитска Арабия и в Близкия изток и съм говорил за наука, енергия и бъдеще. От една страна, Саудитска Арабия има 267 милиарда барела нефт, така че страната сякаш плава върху огромно подземно езеро от суров петрол. При пътуванията ми из Саудитска Арабия и страните от Персийския залив съм виждал невероятно прахосване на енергия, огромни водни фонтани, бликащи насред пустинята и създаващи невероятни изкуствени езера, заобиколени от пясъци. В Дубай може дори да се види закрита ски писта с хиляди тонове изкуствен сняг, в абсолютен разрез с изпепеляващата жега на пустинята. Но сега петролните министри са разтревожени. Зад всички оптимистични думи за потвърдени нефтени запаси, които би трябвало да докажат, че разполагаме с предостатъчно петрол за десетилетия напред, става все по-ясно, че много от тези авторитетни изявления са опити за заблуда. Потвърдени нефтени, запаси звучи успокояващо авторитетно и категорично, докато не си дадем сметка, че те често са продукт на пожелателното мислене на някой министр и на политически натиск. От разговорите ми с специалисти в областта на енергетиката разбирам, че започва да се оформя консенсус, че или се намираме на върха на кривата на Хъбърт за световното производство на нефт, или сме на около десетилетия от съдбовната точка. Това означава, че в съвсем близко бъдеще, може би ще навлезем в период на неотклонен упадък. Разбира се, нефтът никога няма да свърши напълно. Непрекъснато се откриват нови залежи. Цената на добива и обработката обаче ще скочи до небето. Например, Канада има огромни депозити катранени пясъци, които са достатъчни да осигурят петрол на целия свят за десетилетия, но извличането и рафинирането му не е изгодно. Съединените щати вероятно имат запаси от въглища за още 300 години, но добивът им е ограничен и цената за елиминиране на замърсяването с газ и частици ги прави неизгодно гориво. И още нещо. Петролът продължава да се открива в горещи региони на света, което допринася за всеобщата нестабилност. Ако се представи на графика, цената през последните десетилетия прилича на трасето на увеселително влакче, достигайки за шеметяващите 140 долара за барел през 2008 година и над 4 долара за галон на бензиностанцията, след което рухна заради голямата рецесия. Макар цените да играят силно и заради политическите вълнения, спекулации, слухове и така нататък, едно нещо е сигурно. Средната цена на петрола ще продължи да се повишава в дългосрочен план. Това ще има дълбоки последици за световната економика. Бързото издигане на модерната цивилизация през 20 в се подхранваше от две неща – ефтиния петрол и закона на Мур. Но дните и на двата фактора може би изтичат. Покачването на цената на енергията оказва натиск върху световното производство на храни и върху контрола върху замърсяването. Както казва писателят Джери Пурнел, храната и замърсяването не са първични проблеми. Те са енергийни проблеми. Ако разполагаме с достатъчно енергия, можем да произвеждаме колкото си искаме храна с интензивни средства, като хидропоника и оранжерии. С замърсяването е същото. Ако разполагаме с достатъчно енергия, замърсителите могат да бъдат превърнати в безвредни продукти, а при нужда да бъдат разлагани на съставните им вещества. Изправени сме и пред друг проблем – рязкото увеличаване на броя на средната класа в Китай и Индия, което е една от най-големите демографски промени от следвоенната епоха, довела до огромен натиск върху цените на петрола и стоките. Тези хора също искат да имат Макдоналдс, две коли в гаража и да живеят в американската мечта с безогледно харчене на енергия. Близко бъдеще, до 2030 година, слънчево, водородна економика. В това отношение историята като че ли се повтаря. В началото на 20 в. дългогодишните приятели Хенри Форд и Томас, Едисон се обзаложили каква енергия ще захранва бъдещето. Хенри Форд заложил, че петролът ще измести въглищата, а двигателят с вътрешно горене парните двигатели. Томас Едисон пък заложил на електромобила съдбоносен блок, който се отразил силно върху световната история. За известно време изглеждало, че Едисон ще спечели, тъй като китовата мас се намирала изключително трудно. Но бързото откриване на достъпни нефтени залежи в Близкия изток и другаде скоро определило резултата и Форд излязал победител. От тогава светът се променил коренно. Акумулаторите не може ли да се сравняват с феноменалния успех на бензина. Дори днес сравнено по тегло бензинът съдържа приблизително 40 пъти повече енергия от батерията, но сега нещата постепенно се обръщат. Може би Едисон ще спечели облога пък било то и столетие след сключването му. Въпросът, задаван в коридорите на властта и индустрията, е какво ще замести петрола. И ясен отговор все още няма. В близък план най-вероятно ще има енергийно разнообразие, като една или друга форма ще доминира над останалите. В близко бъдеще изкопаемите горива нямат непосредствен заместител. Най-обещаващият наследник обаче е слънчево, водородната економика, основаваща се на възобновяеми източници, като слънчева енергия, вятърна енергия, енергия от водно-електрически централи и водород. Например, днес цената на електричеството от слънчевите клетки е няколко пъти по-висока от цената на електричеството от въглища. Но цената на слънчево, Водородната енергия продължава да пада поради непрекъснатия технологичен напредък, докато цената на изкопаемите горива продължава бавно да расте. Според изчисленията в близките 10-15 години, двете криви ще се пресекат, което може да положи началото на промяната. Пазарните закони ще направят останалото енергия от вятъра. В краткосрочен план, големият победител са възобновяемите енергийни източници като вятъра. По целия свят Производството на електричество от вятър е нараснало от 17 милиарда вата през 2000 година на 121 милиарда вата през 2008 година. Вятърната енергия, смятана доскоро за слаб играч, започва да става все по-значима. Последните постижения в технологията на вятърната турбина до голяма степен увеличиха ефективността и производителността на вятърните паркове които са сред най-бързо растящите сектори на енергийния пазар. Днешните вятърни паркове неимоверно се отличават от старите вятърни мелници, захранвали изолирани ферми в края на 19-в. Екологично чиста и безопасна, една вятърна турбина може да произведе 5 мегавата електроенергия, което е достатъчно за захранването на малко село. Тя има огромни гладки перки с дължина около 30 м, които се въртят почти без никакво триене. Вятърните турбини създават електричество по същия начин, като водните и като динамото на велосипед. Въртящото се движение завърта магнит в намотка. Въртящото се магнитно поле задвижва електроните в намотката и създава ток. Голям вятърен парк от 100 турбини може да произведе 500 мегавата електроенергия, което е сравнимо с 1000 мегавата, произвеждани от топлоцентрала или ядрен реактор. През изминалите няколко десетилетия Европа бе световен лидер в вятърната технология. Неодавна обаче на челно място излязоха САЩ. През 2009 година страната произведе 28 милиарда вата от вятър. Но само Тексас драматично ще промени тези числа. Штатът вече произвежда 8 милиарда вата от вятър, строи турбини за още 1 милиард вата и планира изграждането на още повече мощности. Ако всичко върви по план, Тексас ще произвежда 50 милиарда вата електроенергия от вятър, което е повече от достатъчно за щат с население 24 милиона души. Китай пък ще надмине САЩ по добив на вятърна енергия. Китайската програма Вятърна основа предвижда създаването на 6 вятърни парка, които ще произвеждат 105 милиарда вата електроенергия. Макар да изглежда все по-привлекателна и да е ясно, че делът и в бъдеще несъмнено ще расте, Вятърната енергия не може да осигури електричество за целия свят. В най-добрия случай тя ще бъде неразривна част от едно по-голямо разнообразие. Вятърната енергия има няколко съществени проблема. Единият е, че се произвежда само временно, когато духа вятър, при това само на няколко ключови места в света. Освен това, поради загубите при транспортирането, вятърните паркове трябва да са в близост до градовете което още повече ограничава удобните места. На сцената излиза Слънцето. В крайна сметка, цялата енергия идва от Слънцето. Дори петролът и въглищата в известен смисъл представляват концентрирана слънчева светлина, тъй като представляват енергията погълната от растения и животни преди милиони години. В резултат на това, количеството концентрирана слънчева енергия в един галон бензин е много по-голямо от енергията, която можем да съхраним в батерия. Това е фундаменталният проблем, пред който се изправил Едисон през миналия век и който се остава актуален и днес. Слънчевите клетки действат, като превръщат слънчевата светлина направо в електричество. Процесът е обяснен от Айнштайн през 1905 година. Когато частица светлина или фотон се сблъска с метал, се отделя електрон и по този начин се създава електрически ток. Слънчевите клетки обаче не са ефективни. Дори след десетилетия усилена работа, ефективността им е някъде около 15%. Затова се правят проучвания в две посоки. Първата е да се увеличи ефективността на клетките, което е много труден технически проблем. Втората е да се намали цената на тяхното производство и инсталиране и на изграждането на слънчеви паркове. Например, можем да осигурим необходимото на САЩ електричество като покрием цяла Аризона със слънчеви панели, което е доста непрактично. Инвеститорите обаче вече създават обширни слънчеви паркове в Сахара, за да удовлетворят нуждите на европейските потребители. Изведнъж владеенето на големи площи, насред пустинята стана гореща тема за инвеститорите. В градовете пък можем да намалим цената на електричеството, като покрием сградите със слънчеви клетки. Това има няколко преимущества, сред които и елиминирането на загубите при транспортирането по мрежата от големите електроцентрали. Проблемът обаче е в практическите подробности около намаляването на цените. Бързите сметки показват, че трябва да изтискате всеки възможен долар, за да направите подобно предприятие доходоносно. Макар слънчевата енергия все още да не е показала пълния си потенциал, нестабилността на цените на петрола в последно време пришпори усилията тя най-сетне да стане конкурентоспособна. Може би нещата започват да се обръщат в полза на слънчевата енергия. На всеки няколко месеца се чупят рекорди. Производството на фотоволтаични панели расте с 45% на година, като почти се отвоява на всеки две години. Инсталираните мощности по цял свят в момента произвеждат 15 милиарда вата, като само за 2008 година ръстът е от 5,6 милиарда вата през 2008 година. Службата за енергетика и осветление на Флорида обяви строителството на най-голямата слънчева електроцентрала в Съединените щати. Компанията SunPower планира да произвежда 25 мегавата електроенергия. В момента рекордьорът в САЩ е базата Нелис на ВВС в Невада, чиято слънчева електроцентрала произвежда 15 мегавата. На следващата година Bright Source Energy обяви, че възнамерява да бие този рекорд компанията със седалище в Калифорния, смята да построи 14 слънчеви електроцентрали в Калифорния, Невада и Аризона, с обща производителност 2,6 милиарда вата. Един от проектите е централата Айвънпа, която ще произвежда 440 мегавата и ще се състои от три подцентрали в Южна Калифорния. BrightSource има и друг съвместен проект с Pacific Gas and Electric, за централа с мощност 1,3 милиарда вата в пустинята Мухаве. През 2009 година най-големият производител на слънчеви клетки в света – First Solar – Обяви, че ще строи най-голямата слънчева електроцентрала непосредствено на север от Великата китайска стена. Десетгодишният договор, който все още се доуточнява, предвижда изграждането на огромен комплекс, от 27 милиона тънки като филм слънчеви панели, които ще произвеждат 2 милиарда вата електроенергия, или колкото две топлоцентрали. Достатъчно, за да се осигури електричество за 3 милиона семейства. Електроцентралата с площ 65 квадратни километра ще бъде построена във вътрешна Монголия и всъщност е част от много по-голям енергиен парк. Китайските власти твърдят, че слънчевата централа е само един компонент от комплекса който трябва да произвежда 12 милиарда вата от вятър, слънце, биомаса и водни ресурси. Остава да се види дали тези амбициозни проекти ще преминат строгата инспекция на еколозите и дали ще оправдаят разходите за изграждането си. Но важното е, че слънчевата економика постепенно претърпява значителни промени и големите компании сериозно гледат на слънчевата енергия като на реален съперник на електроцентралите, работещи с изкопаеми горива електрически автомобили, тъй като около половината добиван в света петрол отива за транспорт. На лице е огромен интерес за реформиране на този сектор от економиката. В момента страните правят исторически преход от изкопаеми горива към електричество и се води над превара, кой да доминира в бъдещето на автомобила. В този преход има няколко етапа. Първият е хибридният автомобил, който вече е на пазара и използва комбинация от електричество, от акумулатор и бензин. Този модел използва малък двигател с вътрешно горене за решаването на стария проблем с акумулаторите. Трудно е да се създаде батерия, с която да се изминат дълги разстояния и която да осигурява моментално ускоряване. Но хибридът е само първата стъпка. Неговият акумулатор е достатъчен за изминаване на първите 80-100 км. След което се налага използването на бензиновия двигател. Тъй като повечето хора работят и пазаруват в рамките на 80 км, тези автомобили по същество са напълно електрически. Основен играч в надпреварата на хибридните коли е Chevrolet Volt на General Motors. Той има обхват 65 км с литиево-ионна батерия и 480 км с малкия бензинов двигател. Съществуват и напълно електрически автомобили които изобщо не използват бензинови двигатели. Аз самият имах възможност да покарам такава кола – Tesla Roadster, произведена от Tesla Motors, компания от Силициевата долина, която е единствената в Северна Америка, занимаваща се с серийно производство на изцяло електрически автомобили. Tesla Roadster е наистина лъскава спортна кола, която по нищо не отстъпва на който и да било бензинов автомобил и успя да сложи край на предубежденията ми, че батериите не могат да се съревновават с двигателите с вътрешно горене. Тя използва най-новите модели литиево-ионни батерии и имах възможността да изпробвам двуместния вариант на Джон Хендрикс, основателя на Discovery Channel. Седнах зад волана и господин Хендрикс ме подкани да натисна гъста до дупка. Послушах го и настъпих педала. Моментално усетих внезапния прилив на мощ. Тялото ми се лепна за облегалката и вдигнах 100 км в час, само за 3,9 секунди. Едно е да слушаш как някой автомобилен инженер се хвали с достоинствата на електромобил, а съвсем друго да натиснеш педала и да се увериш лично. Успешният маркетинг на тесла принуди основните производители да се впуснат в надпреварата, след като десетилетия наред отхвърляха идеята за електрически автомобил. Бившият вицепрезидент на General Motors Робърт Луц каза. Всички гении в General Motors твърдяха, че до утвърждаването на литиево-ионната технология има още 10 години, от Тойота се съгласяваха с нас и изведнъж се появява Тесла. Попитах как стана така, че някаква малка калифорнийска фирмичка, ръководена от хора, които си нямат представа от автомобилен бизнес, може да направи такава кола. А ние не можем. Nissan Motors първи предложиха напълно електрическа кола на средния потребител. Тя се нарича Лив и има пробег 160 км, а максималната й скорост е 135 км в час. След електромобила ще дойде ред на колата с горивни клетки, наричана понякога кола на бъдещето. През юни 2008 година Honda обявиха дебюта на първия произвеждан серийно автомобил с горивни клетки – FCX Clarity. Той може да изминава 400 км, максималната му скорост е 160 км в час и предлага всички удобства на стандартен седан. За гориво използва само водород и изобщо не се нуждае от бензин и електричество. Но тъй като все още няма развита инфраструктура и водородни станции, колата е достъпна единствено в Южна Калифорния. Хонда представи и спортен модел на водородния автомобил, наречен FC Sport. През 2009 година, след като набързо уволни старото си ръководство, и се оправи от банкрута, General Motors обяви, че неговият водороден автомобил Chevrolet Equinox е изминал 1 милион мили на изпитание. 5000 души тестваха 100 от тези коли в рамките на 25 месеца. Детройт, който хронично изостава зад Япония в предлагането на малки автомобили и хибриди, се опитва да си осигури позиции в бъдещето. На пръв поглед, водородният автомобил е съвършен. Той се задвижва от комбинирането на водород и кислород, при което се отделя електрическа енергия, а отпадъчният продукт е вода. Не отделя нито грам отходни газове. Почти зловещо е да гледаш Ауспуха на водороден автомобил. Вместо да се давиш от отровните газове, виждаш единствено капчици вода без цвят и мирис. Слагаш си ръката на Ауспуха, а от него излиза само вода. Страхотно изживяване, отбелязва Майк Шуабъл който тестваше Еквинокс в продължение на 10 дни. Горивната клетка съвсем не е новост. Основният принцип е бил демонстриран още през 1939 година. НАСА използва горивни клетки от десетилетия, за да осигури енергия на инструментите си в космоса. Новото е твърдата решимост на производителите на горивни клетки да увеличат производството им и да намалят цените. Проблемът на водородния автомобил е същият, който е заобиколил Хенри Форд със своя модел Т. Критиците твърдели, че бензинът е опасен, че хората ще загиват в ужасни автомобилни катастрофи и ще изгарят при сблъсък. Пък и на всеки няколко преки трябвало да има бензинови колонки. Критиците били прави по всички тези точки. Всяка година хиляди хора загиват в ужасни катастрофи и навсякъде виждаме бензиностанции. Но удобството на автомобила е толкова голямо, че хората бързо забравят тези неудобни факти. Сега същите възражения се отправят към водородните автомобили. Водородното гориво е летливо и експлозивно. На всеки няколко преки трябва да се построят водородни помпи. Най-вероятно критиците отново са прави. Но след като водородната инфраструктура бъде на лице, хората ще намерят екологичните автомобили за толкова удобни, че няма да обръщат внимание на тези факти. Днес в Съединените щати има само 70 станции за зареждане на горивни клетки. Тъй като автомобилите изминават около 270 км с едно зареждане, трябва да следим внимателно показанията на уредите, докато се движим към следващата колонка. Това обаче постепенно ще се промени, особено когато цената на водородния автомобил започне да пада с масовото производство и напредъка на технологиите. Но електрическият Водородният автомобил не е окончателният отговор. Основният проблем при електромобилите е, че енергията в крайна сметка идва от изкопаемите горива. Батерията не произвежда енергия от нищо. Тя трябва да се зареди, а електричеството обикновено идва от някоя топлоцентрала. Затова електромобилът може и да не замърсява околната среда, и да е ефективен. Но в крайна сметка енергийният източник за него е електроцентралата, използваща изкопаеми горива. Водородът не е нетен производител на енергия. Той е носител на енергия. Трябва да добавим енергия, за да създадем водород. Например, трябва да добавим електричество, за да разложим водата на водород и кислород. Така че, макар електрическите и водородните автомобили да ни обещават едно свободно от смог бъдеще, Остава проблемът, че енергията идва до голяма степен от въглищата. В крайна сметка се сблъскваме с първия закон на термодинамиката, според който общото количество материя и енергия не може да бъде унищожено или създадено от нищо. Не можем да получим нещо от нищо. Това означава, че докато правим прехода от бензин към електричество, трябва да заменим топлоцентралите с напълно нов източник на енергия ядрено делене. Една възможност да се произвежда енергия вместо просто да се предава е ядрената енергия, която се получава от деленето на атома на урана. Едно от предимствата е, че ядрената енергия не произвежда огромни количества парникови газове, както работещите на изкопаеми горива топлоцентрали. Но техническите и политическите проблеми са стегнали ядрената енергетика от десетилетия. Последната атомна електроцентрала в Съединените щати започна да се строи през 1977 година, преди съдбовния инцидент в Три Майл Айланд от 1979 година, който спъна бъдещето на масовата ядрена енергетика. Ужасната катастрофа в Чернобил от 1986 година реши съдбата и за цяло поколение. Ентусиазмът в САЩ и Европа се изпари и ядрената енергетика продължава да живее във Франция, Япония и Русия единствено благодарение на щедрите субсидии от страна на правителствата. Проблемът с ядрената енергия е в това, че при разделянето на урановия атом се получават огромни количества ядрени отпадъци, които са радиоактивни в продължение на хиляди до десетки милиони години. Един типичен 1000 мегаватов реактор произвежда годишно около 30 тона ядрени отпадъци, които са толкова радиоактивни, че буквално светят в тъмното, и трябва да се охлаждат в специални водоеми. При наличието на електроцентрали с 100 реактора в САЩ, това означава хиляди тонове такива отпадъци на година. Ядрените отпадъци причиняват проблеми поради две причини. Първо, те остават горещи дори след като реакторът се изключи. Ако охлаждащата вода случайно спре, както стана в 3 Mile Island, ядрото на реактора започва да се топи. Ако този стопен метал влезе в съприкосновение с вода, това може да доведе до парна експлозия, която може да разруши реактора и да изпрати тонове радиоактивни материали във въздуха. В най-лошия случай, ядрен инцидент от клас 9, ще се наложи незабавно евакуиране на може би милиони хора в радиус 15-80 км от електроцентралата. Например, реакторът Индиан Пойнт се намира само на 40 км от Нью Йорк. Според едно правителствено проучване, един инцидент. Там може да причини щети за стотици милиарди. В 3 Майл Айланд оставаха 30 минути до настъпването на сериозна катастрофа, която щеше да съсипе Северо-Истока. Тя бе избегната в последния момент, когато работниците успяха да възстановят охлаждането половин час преди температурата в ядрото да достигне точката на топене на ураниевия двоокис. В Чернобил край Киев ситуацията беше много по-лоша. Предпазният механизъм, контролните пръти, бил ръчно деактивиран от работниците. Получило се слабо пренапрежение на тока, от което реакторът излязал от контрол. Когато студената вода достигнала разтопения метал, настъпила експлозия, която отнесла цялата горна част на реактора, изхвърляйки голяма част от ядрото във въздуха. Много от изпратените да се справят с инцидента работници в последствие загинаха от ужасните радиационни изгарения. Накрая се наложило да се повикат съветските ВВС. Били изпратени хеликоптери с специална защита да изсипят вода, сборна киселина в горящия реактор. Накрая ядрото трябвало да се изолира с бетон. Дори днес то продължава да е нестабилно и да излъчва топлина и радиация. Освен опасността от стопяване и експлозии, на лице е и проблемът с съхраняването на отпадъците. Къде да ги сложим? Колкото и да е смущаващо, след 50 години от началото на атомната епоха, отговор все още няма. В миналото имаше серия скъпоструващи грешки относно постоянното избавяне от отпадъците. Първоначално част от тях просто били изхвърлени в океаните или заравени на малка дълбочина. През зимата на 1959-1960 година едно такова хранилище в Орал експлодирало, което наложило масова евакуация, и довело до сериозно замърсяване на площ от 1000 квадратни километра между Свердловск и Челебинск. През 70-те години на миналия век САЩ се опитаха да погребват радиоактивните си отпадъци в солните мини на окръг Лион в Канзас. По-късно обаче се установи, че мините са нестабилни поради многото сондажи за търсене на нефт и газ. Правителството беше принудено да затвори хранилището, което беше сериозна спънка. През следващите 25 години бяха похарчени, 9 милиарда долара за проучване и изграждане на огромното хранилище в планината Юка недалеч от Лае Вегас, но строителството бе прекратено през 2009 година от президента Барак Обама. Геолозите заявиха, че обектът в Юка може да се окаже неспособен да съхрани отпадъците за 10 000 години. Хранилището така и не беше отворено, което остави операторите на атомните електроцентрали без място, на което да складират за постоянно отпадъците си. В момента бъдещето на ядрената енергетика е неясно. Уолстрици остава предпазлив, когато стане въпрос за инвестиране на няколко милиарда за всяка нова атомна електроцентрала. Но производителите твърдят, че реакторите от последното поколение са по-безопасни от предишните. За сега Министерството на енергетиката не се ангажира с растеж на ядрената енергетика. Разпространение на атомните технологии голямата мощ води със себе си и голяма опасност. Викингите, например, почитали Один, който управлявал Валхала с мъдрост и справедливост. Той стоял начало на легион богове, сред които и героичният Тор, прочут с честа и доблеста си. Сред боговете обаче бил и богът Пакостник Локи, големият враг на Тор, изпълнен с завист и омраза. Той винаги кроял заговори и бил ненадминат по коварство и измама. Накрая Локи се споразумял с гигантите да излязат на последна битка между мрака и светлината, епичната битка Рагнарок, залезът на боговете. Проблемът днес е, че завистта и омразата между нациите могат да отприщят ядрен Рагнарок. Историята е показала, че когато една нация овладее търговска атомна технология, при наличието на желание и политическа воля може да я превърне в военна. Опасността е в това, че ядрената технология ще се разпространи в някои от най-нестабилните райони на света. По време на Втората световна война, само най-големите нации на планетата са имали ресурсите, познанията и способността да създадат атомна бомба. В бъдеще обаче, бариерата може да бъде драстично свалена поради падането на цените на обогатяването на уран и на въвеждането на нови технологии, особено лазерите. Това е опасността, пред която се изправяме. Благодарение на новите и ефтини технологии, атомната бомба, някога притежание изключително на свръхсилите, да попадне в несигурни ръце. Ключът към направата на атомна бомба е да се осигури голямо количество уранова руда, която да бъде обогатена. Това означава отделяне на непотребния уран 238, който е 99,3% от срещащия се в природата уран от Уран-235, който е подходящ за изработването на бомба, но е едва 0,7%. Тези два изотопа са химически идентични, така че няма химически сили, които да направят това разделене. Единственият начин е да се използва фактът, че Уран-235 тежи с около 1% по-малко от братовчет си. След като се пречисти, Уранът може да се изгори в реактор. След това, отработеното гориво може да се обогати, и от него да се извлече Плутони 239, който също може да се използва за създаването на атомна бомба. По време на Втората световна война единственият надежден начин за отделянето на двата изотопа на урана бил трудоемкият процес на газова дифузия. Уранът се превръща в газ, урание в хексафлорид, след което се пуска да минава по стотици километри тръби и мембрани. В края на дългото пътуване по-бързият и съответно по-лек. Уран-235 печели състезанието и оставя по-тежкия Уран-238 след себе си. След извличането на газа процесът се повтаря отново и отново, докато количеството Уран-235 стигна от 0,7% до 90%, когато вече може да се използва. Но задвижването на газа изисква огромни количества електроенергия. По време на войната, значителна част от общата произведена електроенергия в САЩ е била насочена към националната лаборатория в Олк Рич за тази цел. Обогатителният завод К-25 бил гигантски, заемал площ 19 хектара и в него работели 12 000 души. След войната само свръх силите, САЩ и СССР можели да натрупат огромни запаси и ядрени оръжия – до 30 000 бойни глави, защото били овладели изкуството на газовата дифузия. Но днес само 33% от обогатения уран в света се получава с тази технология, тъй като новите методи свалят все повече цената на обогатяването. Обогатителните заводи от второ поколение използват по-усъвършенствана и по-ефтина технология ултрацентрофуги, които предизвикаха трус в световната политика. Ултрацентрофугите могат да завъртат капсула с уран с огромна скорост до 100 000 оборота в минута. Техниката използва разликата от 1% в теглото на уран-235 и уран-238. Накрая уран-235 се издига в горната част, докато уран-238 се отеява на дъното. След много завъртания уран-235 може да се изгребе от горната част на капсулата, както се изгребва каймак от мляко. След това процесът се повтаря. От енергийна гледна точка, ултрацентрофугите са 50 пъти по-ефективни от газовата дифузия. Около 54% от световния уран се обогатява по този начин. При наличието на тази технология са нужни само 1000 центрофуги, работещи непрекъснато в продължение на една година, за да се получи обогатен уран за една атомна бомба. Тъй като обогатяването по този начин е сравнително лесно, технологията на ултрацентрофугите лесно може да се открадне. При един от най-лошите пробиви в ядрената сигурност в историята, никому неизвестният атомен инженер А. К. Хан успя да открадне чертежи на ултрацентрофуга и компоненти на атомна бомба и да ги продаде. Кражбата била направена през 1975 г. Докато работел в Амстердам за консорциума Оренко, основано от Великобритания, Западна Германия и Холандия, за да снабдява с уран европейските реактори. Хан не само, че достави чертежите на пакистанското правителство, което го обяви за национален герой, но и по всяка вероятност е продал тази секретна информация на Саддам Хюсеин, както и на Иран, Северна Корея и Либия. През юни 2008 година. Беше разкрито, че сред откраднатите чертежи имало и такива на усъвършенствана миниатюрна атомна бомба, която би могла да се озове в ръцете на терористична група. Освен това, чертежите били в електронна форма, което по принцип означава, че могат да се изпратят по почтата на всеки. Това означава, че дори кошмарният сценарий за терористична организация с атомно оръжие може в един момент да се окаже реалност. С помощта на откраднатата технология Пакистан Успя да създаде малък запас ядрени оръжия, които започна да тества през 1998 година. Последвалото ядрено съперничество между Пакистан и Индия, когато двете страни взривиха серия атомни бомби една след друга, едва не доведе до ядрен конфликт. Може би благодарение на купената от АК. Хан технология, Иран също ускори ядрената си програма и построи 8000 такива центрофуги с намерението да построи още 30 000. Това принуди останалите страни от региона също да започнат работа върху създаването на своя атомна бомба, с което нестабилността се засили. Втората причина, защо геополитиката на 21В може да бъде променена, се дължи на едно ново поколение технология за обогатяване, по-ефтина дори от ултрацентрофугите. Това е лазерното обогатяване ако разгледаме електронните обвивки на двата изотопа, те на пръв поглед са еднакви, тъй като ядрото им има един и същи заряд. Но ако анализираме много внимателно уравненията за обвивките, ще открием, че съществува малка разлика в енергията на уран-235 и уран-238. Чрез осветяване с изключително фино настроен лазер можем да избием електроните от обвивката на уран-235, без да засягаме обвивката на уран-238. След като атомите на уран 235 се ионизират, те могат лесно да се отделят с просто електрическо поле. Разликата в енергията между двата изотопа обаче е толкова малка, че много държави са се опитвали да я използват, но без успех. През 80-те и 90-те години САЩ, Франция, Великобритания, Германия, Южна Африка и Япония се опитваха на празно да овладеят тази трудна технология. В САЩ един такъв неуспешен проект Погъл на 2 милиарда долара и труда на 500 учени. Но през 2006 година австралийски учени обявиха, че не само са решили проблема, но и възнамеряват да го поставят на търговска основа. Тъй като 30% от цената на урановото гориво се образува от процеса на обогатяване, австралийската компания SILEX смята, че може би ще има пазар за тази технология. Сайлекс дори сключи договор с General Electric за започване на комерциализацията. Компаниите се надяват чрез този метод да произвеждат до едно върху три от обогатения уран в света. През 2008 година General Electric Hightech Nuclear Energy обяви плановете си до 2012 година да построи първия търговски завод за лазерно обогатяване в Уилмингтън, Северна Каролина. Заводът ще заема площ 80 хектара, а целият комплекс 650 хектара. За ядрената енергетика това е добра новина, тъй като се очаква през следващите години цената на обогатения уран да падне. Други обаче са притеснени, защото е само въпрос на време тази технология да се разпространи в нестабилни райони на света, може би позволявайки дори на малки групи да обогатяват уран с лазери. Иначе казано, имаме прозорец на възможност да подпишем договори за ограничаване и регулиране на потока обогатен уран ако изпуснем тази технология извън контрол, ядрените оръжия ще продължават да се разпространяват и може би ще достигнат дори до терористични групи. Познавах се спокойния Тед Тейлър, който бе един от малкото хора, създал някой от най-големите и най-малките ядрени бойни глави за Пентагона. Един от проектите му беше миниатюрният Дейви Крокет. Безоткатно урадие, тежащо само 20 кг, но способно да изстреля малка атомна бомба към врага. Тед беше такъв запален привърженик на ядрените оръжия, че работеше и по проекта Орион, който предвиждаше използване на атомни бомби за задвижване на космически кораб до близките звезди. Според изчисленията му при успешното взривяване на бомби зад кърмата ударната вълна, може да ускори кораба почти до скоростта на светлината. Веднъж го попитах, защо накрая изгуби иллюзиите си, Заряза проектирането на атомни бомби и започна да работи върху слънчевата енергия. Той сподели, че непрекъснато го преследвал един и същи кошмар. Имал чувството, че работата му води към едно нещо производството на трето поколение атомни бойни глави. Първото поколение от 50-те години на миналия век са огромни, тромави и трудни за доставяне до целта. Второто поколение от 70-те са малки, компактни и 10 бойни глави се побираха в носа на ракета. А третото поколение са дизайнерски бомби, специално направени да работят в различни среди, като гора, пустиня или дори в открития космос. Една от тези бомби от трето поколение е миниатюрна толкова малка, че дори един човек би могъл да я внесе незабелязано в куфар и да унищожи цял град. Самата идея, че трудът на живота му един ден може да попадне в ръцете на терорист, го преследваше до края на дните му. Средата на века. 2030-2070 година, глобалното затопляне. Към средата на века би трябвало с пълна сила да почувстваме последицата от економиката, базирана на изкопаеми горива, глобалното затопляне. Вече няма съмнение, че Земята се загрява. През последния век температурата на планетата се е покачила с 0,7 градуса, Целзий и темпото бързо се увеличава. Признаците са недвусмислени, на където и да погледнем. Средна точка дебелината на арктическата ледена шапка е намаляла с изумителните 50% само за последните 50 години. Голяма част от арктическия лед е непосредствено под точката на замръзване и се носи по водата. Затова той е силно чувствителен към малките вариации в температурата на океаните и играе ролята на канарчев мина – система за ранно предупреждение. Днес части от полярната шапка изчезват през летните месеци – а към 2015 година може би цялата полярна шапка ще се стопи през лятото. Тя може да изчезне напълно към края на века и да промени метеорологичните условия, променяйки важни океански и въздушни течения по цялата планета. Средна точка леденото покритие на Гренландия се сви с 60 квадратни километра през 2007 година. През 2008 година площта скочи на 180 квадратни километра. Ако целият лед на Гренландия се стопи, нивото на Световния океан, ще се повиши с около 6ма. Средна точка големи парчета Антарктически лед, който е бил стабилен в продължение на десетки хиляди години, постепенно се отчупват. През 2000 година се отчупи парче с размерите на Канектикът с площ 10800 квадратни километра. През 2002 година, от ледника Туейт се отчупи парче с размерите на Ротайланд ако целият лед на Антарктида се разтопи, нивото на Световния океан ще се повиши с около 55 м. Средна точка Световният океан се разширява хоризонтално с около 30 м за всеки 30 см, покачване на равнището му. Нивото му вече се е покачило с 20 см през миналия век, най-вече поради разширяването на водата поради повишаването на температурата й. Според ООН до 2100 година, нивото на Световния океан може да се повиши с 17 до 60 см. Някои учени са на мнение, че ОТО не са твърде предпазливи в интерпретирането на данните. Според учените от Института за арктически и алпийски проучвания в Колорадо към 2100 година, нивото на Световния океан може да се повиши с 90-180 см. Това означава, че очертанията на бреговите линии на планетата постепенно ще се променят средна точка 2005 година е най-горещата година, откакто се води отчет на температурите от края на 18-2009 година е било най-горещото десетилетие. Количеството въглероден двуокис също се покачва драстично. Сегашните му нива са най-високите за последните 100 000 години средна точка, с повишаването на температурата тропическите болести постепенно се разпространяват на север, разнасени от комарите. Неотдавнашното разпространение на западнонилската треска може би е предвестник на онова, което предстои. Ото он не са особено загрижени за разпространението на малария на север. Освен това, яйцата на много от вредните насекоми умират всяка зима с замръзването на почвата. С на зимния сезон обаче, това означава неумолимо разпространение на тези насекоми на север. Въглеродният двуокис – парников газ. Според Междуправителствената комисия за климатичните промени на ООН учените са установили с 90% сигурност, че глобалното затопляне е причинено от човешката дейност, най-вече поради изхвърлянето на въглероден двуокис при изгарянето на нефт и въглища. Слънчевата светлина с лекота преминава през въглеродния двуокис инфрачервените лъчи обаче, изпускани от нагрятата планета, не преминават толкова лесно през газа. Така енергията от слънчевата светлина не може да се върне в космоса и се задържа. Подобен ефект можем да наблюдаваме в парниците или автомобилите, защото стъклото пропуска слънчевите лъчи. Те загряват въздуха, който не може да излезе през стъклото. Количеството отделен въглероден двуокис се е увеличило експлозивно, особено през миналия век преди индустриалната революция, съдържанието му в атмосферата е било 270 части на 1 милион. Днес това число е скочило на 387. През 1900 година световното потребление на петрол е било 150 милиона барела. През 2000 година потреблението е било 28 милиарда барела, което е 186 пъти повече. Само през 2008 година от изгаряне на изкопаеми горива, и обезлесяване в атмосферата са били изхвърлени 9,4 милиарда тона въглероден блокис, а едва 5 милиарда тона от тях са били рециклирани от океаните, почвата и растенията. Останалото количество ще остане в атмосферата десетилетия наред и ще загрява Земята. Посещение в Исландия Както може да се види от анализа на леда, покачването на температурите не е измислица. Чрез дълбоки сондажи в древния лед на Арктика, учените изваждат въздушни мехури, образували се преди хиляди години. Химическият анализ на мехурите позволява реконструирането на температурата и количествата въглероден двоокис в атмосферата до над 600 000 години назад. Скоро учените ще бъдат в състояние да определят климатичните условия преди 1 милион години. Имах възможност да видя това с очите си. Веднъж изнасях лекция в столицата на Исландия, Рейкявик. И имах привилегията да посетя университета, където се анализират ледените ядра. Когато кацате в Рейкявик, отначало виждате единствено сняг и назъбени скали, наподобяващи безрадостния ландшафт на Луната. Макар суров и безплоден, този терен прави Арктика идеално място за анализиране на климата на планетата преди хиляди години. За да вляза в университетската лаборатория, в която се поддържа смразяваща температура, трябваше да мина през дебели хладилни врати. Вътре видях множество лавици с дълги метални пръти с диаметър около 4 см и дължина около 3 м. Всеки прът е бил забиван дълбоко в леда на ледник. С проникването си той взема проби от снеговете, паднали преди хиляди години. Когато махнаха метала, може внимателно да разгледам ледената сърцевина. Отначало видях само дълъг прът от твърд бял лед. Но при по-внимателно вглеждане установих, че ледът е на тънки фини ивици с различни цветове. За пробите от малка дълбочина тези ивици се отлагат всяка година, което прави датирането сравнително лесно, подобно на броенето на дървесни пръстени. За по-големите дълбочини обаче трябва да се използват различни техники за датиране на леда. Някои от пластовете съдържат маркери, сочещи важни събития, например пепел от изригнал вулкан тъй като датите на изригванията са известни с голяма точност, те могат да се използват, за да се определи колко стар е пластът. Тези ледени пръти се разрязват, за да могат да бъдат изследвани. Когато погледнах едно парче през микроскоп, видях мънички мехурчета. Останах поразен, когато си дадох сметка, че са се образували преди хиляди години, още преди възхода на човешката цивилизация. Съдържанието на въглероден двуокис във всяко мехурче се определя лесно, тъй като въздухът в него е останал непроменен. Но изчисляването на температурата на въздуха по време на образуването на леда е по-трудно. За целта учените анализират водата в мехурчето. Водните молекули могат да съдържат различни изотопи. При падането на температурата по-тежките водни изотопи се кондензират по-бързо от обикновените молекули. Така, чрез измерване на количеството по-тежки изотопи, може да се изчисли температурата, при която се е кондензирала водата. Накрая, след старателно анализиране на съдържанието на хиляди мехурчета, учените стигнали до някои важни заключения. Те установили, че температурата и количествата въглероден двуокис варират успоредно в продължение на много хиляди години. Когато едната крива се издига или се понижава, същото прави и другата. Най-важното е, че учените откриват внезапен пик в температурата и количеството въглероден двоокис в рамките на последното столетие. Това е крайно необичайно, тъй като повечето флуктуации се случват за хилядолетия, а не само за един век. Понякога наричат тази крива стик за хокей, тъй като ясно показва резкия скок на температурата, съвпадащ с индустриалната революция. Учените твърдят, че този пик не е част от естествения процес на нагряване, а пряк – индикатор за човешката дейност. Има и два други начина да се покаже, че пикът е резултат на човешката дейност, а не на естествени цикли. Компютърните симулации днес са толкова развити, че можем да симулираме температурата на Земята с и без човешка дейност. При симулация, без цивилизация, произвеждаща въглероден двуокис, получаваме сравнително равна температурна крива и пикът изчезва. Но при добавянето на човешка дейност се вижда внезапен скок в температурата и в количеството въглероден двуокис. Предсказаният пик съвпада идеално с резултатите от изследванията на леда. Също така може да се измери количеството слънчева светлина, падаща на всеки квадратен метър земна повърхност. Учените могат да изчислят и количеството топлина, отразено в космоса от планетата. Би трябвало да се очаква количествата да са еднакви на входа и изхода. На практика обаче откриваме нетното количество енергия, което в момента затопля планетата. Ако изчислим количеството енергия, произвеждана от човешката дейност, получаваме идеално съвпадение. От това следва, че сегашното затопляне на Земята е резултат от човешката дейност. За съжаление, дори да можехме внезапно да спрем изхвърлянето на още въглероден двуокис, наличният вече в атмосферата, газ е достатъчен за продължаването на глобалното затопляне още десетилетия наред. В резултат на това положението към средата на века може да стане ужасно. Учените предвиждат как ще изглеждат крайбрежните ни градове в средата на века и по-късно, ако нивото на Световния океан продължава да се покачва. Градове като Венеция могат да изчезнат. Големи части на Манхатън ще трябва да се евакуират, а Уолл-стрит ще се озове под водата правителствата ще трябва да решават кои градове и столици си заслужава да се спасят и за кои няма никаква надежда. Някои градове могат да бъдат спасени чрез комбинация от сложни диги и шлюзове, които да контролират водата. Други ще бъдат обявени за безнадежни и ще бъдат оставени да потънат в океана, което ще доведе до масови миграции. Тъй като повечето търговски и населени центрове по света се намират в близост до океана, това може да има катастрофални последици за световната економика. Дори ако някои градове могат да бъдат спасени, ще остане опасността от силни бури, които да наводнят града и да парализират инфраструктурата му. Например, през 1992 година силна буря наводни Манхатън, което доведе до спиране на метрото и влаковете до Нью Джерси. А когато спре транспортът, спира и економиката. Наводняване на Бангладеш и Виетнам. Един доклад на Междуправителствената комисия за климатичните промени определи три горещи точки, където може да се разрази катастрофа Делтата на Меконг, Бангладеш и Делтата на Нил в Египет. Най-лоша е ситуацията в Бангладеш с население 162 милиона души, където има редовни наводнения дори и без глобалното затопляне. По-голямата част от страната е равна на морското равнище и затова лесно се наводнява. Макар през последните няколко десетилетия да е отбелязал значителен напредък, Бангладеш си остава една от най-бедните държави в света и на едно от челните места по плътност на населението. Населението й е сравнимо с това на Русия, но площта й е 120 пъти по-малка. С покачването на морското равнище с едно М50% от сушата на страната ще бъде залята. Природни бедствия се случват тук почти всяка година но през септември 1998 година светът с ужас стана свидетел на нещо, което заплашва да се превърне в обичайно явление. При голямото наводнение, две върху три от територията на страната се озоваха под вода и милиони хора изгубиха домовете си само за една нощ. Стихията уби хиляда души и унищожи близо 10 000 км пътища. Това бе едно от най-страшните природни бедствия в модерната история. Друга страна която може да бъде съсипана от покачването на морското равнище е Виетнам, като особено уязвима е Делтата на Меконг. Към средата на века тази страна с население 87 милиона може да се сблъска с загуба на земеделската си площ. Половината ориз в Виетнам се отглежда в Делтата на Меконг, където живеят 17 милиона души. Голяма част от нея ще остане завинаги под водата от повишаването на нивото на световния океан според Световната банка, 11% от цялото население ще трябва да си търси нов дом, ако към средата на века морското равнище се повиши с едно ма, Делтата на Меконг ще бъде наводнена от морска вода, която ще унищожи плодородната почва. Ако милиони хора изгубят домовете си, мнозина от тях ще потърсят убежище в Хошимин. Мин. Една четвърт от града също ще бъде под водата. Едно изследване на Global Business Network – от 2003 година по поръчка на Пентагона показва, че при най-лошия сценарий по целия свят ще настъпи хаос поради глобалното затопляне. Милиони бегълци ще прекосят националните граници, правителствата ще изгубят властта и ще рухнат, страните могат да се потопят в кошмарни грабежи, бунтове и хаос. В подобна отчаяна ситуация, някои държави, изправени пред перспективата милиони отчаяни хора, да нахлуят на територията им, могат да посегнат към ядрени оръжия. Представете си между Пакистан, Индия и Китай, все ядрени държави, да започнат гранични сблъсъци заради беженци, достъп до общи реки и обработваема земя, пише в доклада. Питер Шварц, основателят на Global Business Network и основен автор на доклада за Пентагона, сподели с мен, че една от най-горещите точки ще бъде границата между Индия и Бангладеш. При голяма криза в Бангладеш до 160 милиона души могат да бъдат прокодени от домовете си и ще настъпи една от най-големите миграции в човешката история. Когато отчаяните хора бъдат принудени да се преселят в Индия и нарушат границите, напрежението може бързо да нарасне, местните власти да се окажат парализирани и да започнат масови бунтове. При такъв сценарий, според Шварц, държавите могат да посегнат към ядреното оръжие като последно средство. Според най-лошия сценарий, може да се получи парников ефект, който подхранва сам себе си и излиза извън контрол. Например, при разтопяването на тундрата в арктическите райони е възможно в атмосферата да се освободят милиони тонове метан от гниещи растения. Тундрата заема около 23 милиона квартал, каме от сушата на северното полукълбо, и съдържа замръзнала растителност от последната ледникова епоха преди десетки хиляди години. В нея има повече въглероден двуокис и метан, отколкото в атмосферата, което представлява огромна заплаха за климата на Земята. Нещо повече. Метанът е много по-смъртоносен парников газ от въглеродния двуокис. Той не се задържа толкова дълго в атмосферата, но причинява много по-големи щети. Освобождаването на такива количества метан от разтопената тундра може на свой ред да доведе до рязко покачване на температурите, което ще доведе до още по-голямо отделяне на метан и навлизането в безкраен цикъл на глобално затоплене. Технически решения. Ситуацията е ужасна, но все още не сме стигнали до точката, от която няма връщане. Проблемът с контролирането на парниковите газове обаче е до голяма степен економически и политически а не технически. Въглеродният двуокис е свързан с економическата активност и съответно с богатството. Например, Съединените щати изхвърлят приблизително 25% от въглеродния двуокис в атмосферата. Това е така, защото в Съединените щати са съсредоточени приблизително 25% от световната економическа активност. А през 2009 година Китай задмина САЩ по изхвърляне на парникови газове, най-вече поради експлозивния ръст на економиката си. Това е основната причина, държавите да показват такова нежелание да се заемат с глобалното затоплене. Това означава ограничаване на економическата активност и съответно на просперитета. Разработени са различни схеми за справяне с глобалната криза, но в крайна сметка бързият ремонт може и да не се окаже достатъчен. Проблемът ще бъде решен само с значителна промяна на начина по който консумираме енергия сериозни учени предлагат технически мерки, но за сега те не са получили широка подкрепа. Предложенията включват средна точка и стрелване на замърсители в атмосферата. Като последна мярка някои предлагат в стратосферата да се изстрелят ракети, натоварени с замърсители като серен двуокис, които да отразяват слънчевата светлина обратно в космоса и така да охладят планетата. Нобеловият лауреат Пол Круцен се застъпи за изхвърляне на замърсители в космоса, като устройство на страшния съд, когато човечеството се изправи пред смъртта и разрухата. Така може да се осигури последен спасителен изход. През 1991 г. учените внимателно наблюдаваха огромното изригване на вулкана Пинатубо в Филипините, който изхвърли в стратосферата 10 милиарда тона прах и отломки. Изригването затъмни небето и причини глобално понижаване на температурата с половин градус. Така стане възможно да се изчисли колко замърсители трябва да се изхвърлят, за да се понижи температурата. Макар предложението да е сериозно, някои критици се съмняват, че то само може да реши проблема. Учените почти не знаят как огромните количества замърсители ще се отразят на световната температура. Възможно е ползите да бъдат краткотрайни или неочакваните странични ефекти да се окажат по-лоши от първоначалния проблем. Например, след изригването на пинатубо, валежите рязко намаляха. А това може да доведе до сериозни суши, ако експериментът се провали. Средна точка – засилване на цъфтежа на водораслите. Друго предложение е в океаните да се изхвърлят железни съединения, което ще доведе до бурно размножаване на водораслите, които пак ще започнат да поглъщат по-големи количества въглероден двуокис. Неодавна обаче бе вдигната тревога, когато калифорнийската компания Планктос обяви, че ще започне частен опит да изсипе желязо в Южния Атлантик с надеждата да предизвикат съвтеш на водораслите. Страните подписали Лондонската конвенция, която регулира изхвърлянето на отпадъци в океана, незабавно изразиха своята загриженост. ООН не ги последва и призова за временен мораториум върху подобни експерименти. Средна точка – секвестиране на въглерода. Друга възможност е секвестирането на въглерода това означава изхвърленият въглероден двуокис да бъде втечнен и отделен от околната среда, може би чрез заравене в земята. Макар да е възможно това по принцип да свърши работа, процесът е много скъп и не може да се справи с въглеродния двуокис, който вече е изхвърлен в атмосферата. През 2009 година, обаче, инженерите внимателно наблюдаваха първия по-голям опит за секвестиране на въглерода. Огромната топлоцентрала Маунтенир – Построена през 1980 г. в Западна Вирджиния, се оборудва да отделя въглеродния двоокис от околната среда. Като така стана първата електроцентрала в Съединените щати, която експериментира с секвестирането. Втечненият газ ще бъде вкаран на дълбочина 2400 м под земята до пласт от Доломит. Течността ще заема обем с височина 10-15 м и дължина стотици метри. Планът е в земята да се инжектират 100 000 тона въглероден двуоки с годишно в продължение на 2 до 5 години. Това е само 1,5% от годишните емисии на топлоцентралата, но се предвижда улавянето на 90% от газа. Първоначалните разходи са около 73 милиона долара, но при успех този модел може бързо да се приложи и другаде. Недалеч се намират други 4 топлоцентрали, създаващи 6 милиарда вата електроенергия – поради което районът е кръстен Мегаватовата долина. Около огромния проект има много неизвестни. Не е ясно дали въглеродният двоокис няма в крайна сметка да мигрира. Освен това, не се знае дали газът няма да реагира с вода и да се получи въглеродна киселина, която да отрови подпочвените води. Ако обаче проектът успее, той може да стане част от поредицата технологии за справяне с глобалното затопляне. Средна точка генно инженерство Друго предложение е с помощта на генното инженерство да се създадат форми на живот, които да поглъщат големи количества въглероден двуокис. Тъй като дърветата и водораслите са широко разпространени, генното инженерство може да създаде нови видове, които да са по-ефективни в освояването на въглероден двуокис и отделянето на кислород. Един запален защитник на този подход е ДЖ, Крейг Вентър, който спечели слава и богатство с високоскоростните си техники, довели до успешното разчитане на човешкия геном години преди крайния срок на проекта. Ние гледаме на генома като на софтуер или дори като на операционна система на клетката, казва той. Целта му е да пренапише този софтуер, така че микробите да бъдат модифицирани или дори да се създадат съвсем нови, за да могат да поглъщат въглеродния двоокис от топлоцентралите и да го превръщат в полезни субстанции, като природен газ. Той отбелязва, че на нашата планета вече има хиляди, ако не и милиони организми, които знаят как се прави това. Номерът е да се променят, така че да увеличат освояваното количество и да се размножават в топлоцентралата. Смятаме, че тази област има невероятен потенциал да измести петрохимическата индустрия, при това може би в рамките на десетилетие, оптимистично твърди Вентър. Green Fuel в Кеймбридж, Масачузетс, вече инсталира край топлоцентрали колонии и водорасли, които да превръщат до 40% от въглеродния двоокис в полезни биогорива. Компанията твърди, че една голяма колония до електроцентрала с мощност 1 гигавът може да произведе до 190 кубични метра етанол годишно. Ако вече съществуващите колонии бъдат променени генетично, производството може да се увеличи неимоверно физикът Фриман Дайсън от Принстън предлага друг вариант – създаване на генно модифицирани дървета, които да поглъщат повече въглероден двуокис. Той твърди, че може би трилион подобни дървета ще се окажат достатъчни, за да регулират количеството въглероден двуокис в атмосферата. В статията си можем ли да контролираме въглеродния двуокис в атмосферата? Дайсън се застъпва за създаването на въглеродна банка от бързо растящи дървета. Но както при всеки план за използване на генното инженерство в широки мащаби, трябва да внимаваме за страничните ефекти. Не можем да изтеглим от природата форма на живот със същата лекота, с която изтегляме от пазара дефектен автомобил. След като бъдат пуснати в околната среда, тези организми могат да повлияят нежелателно на други форми на живот, особено ако изместят местни видове растения и нарушат равновесието на хранителната верига всички защитници на тези технически решения признават, че предложенията им са скъпи и могат да имат нежелателни странични последици. За съжаление на лице е подозрителна липса на интерес от страна на политиците за финансиране на някои от тези планове. Един ден обаче глобалното затоплене ще стане толкова сериозен проблем, че политиците ще бъдат принудени да приложат някой от тях, ако нещата застрашават да излязат извън контрол. Критичният период ще са следващите няколко десетилетия. Към средата на века би трябвало да сме навлезли във водородната епоха, когато комбинацията от ядрен синтез, слънчева енергия и възобновяеми източници би трябвало да ни даде економика, която далеч не е така зависима от консумацията на изкопаеми горива. Съчетаването на пазарните сили и напредъка на технологиите ще ни даде дългосрочно решение на глобалното затопляне. Опасният период е сега преди водородната економика да е стъпила твърдо на крака. В краткосрочен план изкопаемите горива ще си останат най-ефтиният енергоисточник, и затова глобалното затопляне ще представлява заплаха през следващите десетилетия. Ядрен синтез към средата на века ще се появи друга възможност, която да промени правилата на играта ядреният синтез. Той ще се окаже най-важното от всички технически решения. И може би ще ни даде окончателно решение на проблема. Докато сегашната ядрена енергетика разчита на деленето на атома на урана, при което се отделя енергия, и големи количества ядрени отпадъци, ядреният синтез разчита на сливане на водородни атоми при висока температура, при което се отделя много по-голямо количество енергия от изразходваното и с много малко отпадъци. За разлика от деленето, синтезът отприщва ядрената енергия на Слънцето. Дълбоко във водородния атом е стаен енергийният източник на Вселената. Именно ядреният синтез осветява Слънцето и небето. Той е тайната на звездите. Всеки, който успее успешно да овладее ядрения синтез, ще отприщил от безкрайна вечна енергия. И горивото за тези термоядрени реактори идва от обикновената морска вода. От 1 кг гориво ще се освобождава 10 милиона пъти повече енергия, отколкото от 1 кг бензин. Една чаша вода е равна на енергийното съдържание на 500 000 барела петрол. Синтезът, неделенето, е предпочитаният от природата начин за енергийно захранване на Вселената. Богатата на водород топка, газ, постепенно се свива от гравитацията, докато не започне да се нагрява до колосални температури. Когато температурата стигне до около 50 милиона градуса, в зависимост от конкретните условия, водородните ядра започват да се сблъскват с такава сила, че се сливат и образуват хелии. При това се отделят огромни количества енергия, която подпалва газа и превръща топката в звезда. По-точно свиването трябва да отговаря на така наречения критерии на Лоусън, според който водородът трябва да се свие до определена плътност с определена температура за определено време. Ако трите условия са изпълнени, Получаваме ядрен синтез, независимо дали става въпрос за водородна бомба, звезда или термоядрен реактор. И тъй, номерът е водородът да се нагорещи и да се свие, докато ядрата му не започнат да се сливат, освобождавайки космически количества енергия. Но предишните опити да се овладее тази космическа мощ претърпяха неуспех. Дяволски трудна задача е да нагорещиш водорода до десетки милиони градуси докато протоните не се слеят, за да образуват хелии и да освободят огромно количество звездна енергия. Нещо повече, общественото мнение е доста цинично към тези твърдения, тъй като на всеки 20 години ядрените физици твърдят, че след 20 години ще имаме термоядрен реактор. Но след десетилетия, прекалено оптимистични заявления, учените все повече се убеждават, че новата енергетика най-сетне се вижда на хоризонта и може би ще стане реалност, около 2300 година. Някъде към средата на века, вероятно ще видим термоядрени централи на ниво. Обществото има пълните основания да е скептично към ядрения синтез, поради множеството измислици, откровени измами и провали в миналото. През 1951 година, когато САЩ и СССР бяха обхванати от лудостта на студената война и трескаво разработваха водородната бомба, аржентинският президент Хуан Перон обяви с гръмки фанфари и медиен шум, че учените на страната постигнали успех в контролирането на енергията на Слънцето. Историята предизвика същински пожар. Изглеждаше абсолютно невероятно, но можеше да се прочете на първата страница на Нью Йорк Таймс. Аржентина, фукаше се Перон, направи гигантски пробив там, където свръхсилите се провалили. Неизвестен германоязичен учен на име Роналд Рихтер убедил президента да финансира неговия термотрон с обещанията за безгранична енергия и вечна слава за Аржентина. Американската научна общност, която все още се бореше с ядрения синтез в жестока надпревара с Русия за създаването на супербомбата или водородната бомба, заяви, че всичко това са глупости. Атомният физик Ралф Лап каза, зная какъв е другият материал, който използват аржентинците. Въздух под налягане – Пресата побърза да нарече бомбата на Перон балонната бомба. Атомният физик Дейвид Лилиентал беше попитан дали има и най-нищожна възможност аржентинците да се прави. По-малко от това, отвърна той, поставеният под силно напрежение Перон се запъна като магаре на мост и започна да намеква, че свръх силите просто завиждали, че Аржентина ги е изпреварила. Моментът наистина настъпи на следващата година, когато представителите на Перон посетили лабораторията на Рихтер. Положението на германския учен било доста напечено и той започнал да се държи все по-непредвидимо и шантаво. Когато инспекторите пристигнали, отнесъл вратата на лабораторията с бутилки кислород, после надраскал на лист хартия думите атомна енергия. Наредил реакторът да се зареди с Барут. Заключението било, че най-вероятно е полудял. Когато инспекторите поставили до рихтеровите броячи на радиация парче ради, не се случило нищо и станало ясно, че цялото оборудване е пълна бутафория. Рихтер бил арестуван, но най-нашумелият случай е този с Стенли Поне и Мартин Флайшман, двама уважавани химици от университета в Юта, които през 1989 година обявиха, че са получили студен ядрен синтез, т.е. синтез в бутилка вода според твърденията им те поставили във водата паладии, който по някакъв магически начин свил водородните атоми, докато те не се слели в хелии, освобождавайки мощта на слънцето направо на масата. Шокът беше повсеместен. Почти всяко новинарско издание по света съобщи за откритието на първата си страница. Журналистите моментално заговориха за край на енергийната криза и начало на новата епоха на безграничната енергия. Световните медии полудяха – всеки искаше пръв да научи подробностите и да се нареди на страната на победителите. Штатът Юта незабавно отпусна 5 милиона долара за създаване на Национален институт за студен ядрен синтез. Дори японските автомобилостроители започнаха да даряват милиони, за да насърчат проучванията в обещаващата нова област. Около студения ядрен синтез започна да се оформя нещо като култ. За разлика от Рихтер, поне и Флайшман бяха известни и уважавани в научната общност и с радост се съгласиха да споделят резултатите си с другите. Двамата грижливо представиха оборудването и данните си на целия свят. Но тогава нещата се оплетоха. Апаратурата беше толкова проста, че екипи от много страни се опитаха да повторят изумителните резултати. За съжаление, повечето не успяха да засекат абсолютно никакво отделяне на енергия и обявиха, че студеният ядрен синтез е задънена улица. Историята обаче продължи да живее, тъй като от време на време се пускаха слухове, че някои екипи са успели да повторят експеримента. Накрая физичната общност се зае с нещата. Учените анализираха уравненията на Поне и Флайшман и ги намериха за неточни. Първо, ако твърденията им бяха верни, от чашата вода щеше да се излъчи мощен залп неутрони, които щяха да убият Поне и Флайшман при типичния горещ ядрен синтез двете водородни ядра се сблъскват и сливат, създавайки енергия, ядро на хели и неутрон. Така че самият факт, че поне и Флайшман са все още живи, означаваше, че експериментът е неточен. В противен случай двамата щяха да умират от радиационното облъчване. Второ, поне и Флайшман най-вероятно са открили някаква химична реакция, а не истински ядрен синтез. И накрая, според физиците, Паладият не може да доближи водородните атоми достатъчно близо един до друг и да ги накара да се слеят в хелии. Това би нарушило законите на квантовата теория. Споровете обаче не са заглъхнали дори днес. От време на време продължават да се появяват твърдения, че някой е постигнал студен ядрен синтез. Проблемът обаче е, че никой не е успял да постигне такъв синтез надежно и при поискване. В края на краищата, какъв е смисълът да се прави автомобилен двигател? който работи само от време на време, а не при всяко завъртане на ключа. Науката се основава на резултати, които могат да се повторят, проверят и потвърдят, и които работят всеки път, а не когато им хрумне.